тия там в Народното събрание нищо не правят. Само седят и си клатят краката и не работят за хората. Надали някой не е чувал подобни възмущения от страна на народа към техните представители в най-висшия орган на властта в България? И може ли наистина се обвиняваме хората? Знаят ли те точно какво правят депутатите? Днес ще си говорим точно за това с един човек, който е взел тази тема много при сърце. Богослав Михайлов, създател на приложението Стража. Стража дава навременна, лесно достъпна информация за дейностите, които се случват в Народното събрание на България. Всички гласувания на закони и стенограми от заседанията са достъпни почти в реално време в приложението, което цели да направи работата на народните представители достъпна за всички. Неговият създател, Благо, е много интересен и многомерен индивид. Програмист и социален предприемач, но едновременно подкастър, ютубър и, както е модерно да се казва напоследък, инфлуенсър. Може едновременно да измисли и опише оптимална структура за индексиране на данни и е аргументирано да обясни какво не е наред на плановата икономика и да направи 50-минутно YouTube видео върху парадокса на толерантността на Карл Попър. Впечатляващо, нали? Освен за Стража, с Благо си говорим и за новото начинание, с което се занимава. То се казва Казва. Да, Казва БГ. Става въпрос за приложение и процес за събиране на обратна връзка в мащаб и дълбочина. То също е доста иновативно и интересно. Как точно работи, кой го ползва, ще чуете в епизода. Аз съм Никола Толечки, а вие сте с Агент 001. Подкаста за пресечните точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и на данните за тях. Както винаги, така и сега, партньор на подкаста е Ontotext, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Тя ги разработват умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно слушане! Благо от Стража! Здрасти! Благодаря, че дойде! Здрасти! Здрасти! Аз те познавам от преди да си Благо от Стража или точно в момента, в който стана Благо от Стража. Спомням си, видях във Фейсбук някакъв пост. Аз тук сега ще направя един сайт, който ще показва данните от Народното събрание и гласуванията. И веднага разбрах какво правиш. Мисля, че малко хора да разбрах от на момента. Аз още от описанието веднага да разбрах какво искаш да направиш. Защо го правиш? Казах, ей, 100 човек трябва да се видя. Издирихте, писах ти и тогава се запознахме. Нали? И ти след това стана така много бързо, някакси се разви покрай този твой така доброволчески, не толкова продукт. Така се разви, стана известен и сега ще ни разкажеш малко тази история от този момент нататък. Знаеш ли, сега като казваш, това ми е много интересно, защото аз всъщност не бях толкова запален по идеята за отворените данни. Просто тогава бях в един етап от живота ми, където много исках да направя нещо полезно за обществото, използвайки моите умения. Защото, нали, така винаги съм имал чувството, че хората, които правят неща за обществото, обичайно не са програмисти, а са хора от не по-сектора или от други сфери. Да, повече някакви по-социални сфери, пък аз съм, нали, от технологична сфера. И винаги съм си мислил, все пак, в крайна сметка, технологиите трябва да могат да помогнат на света да стане по-добър. И видя колко си ценен и колко са рядки такива хора. Ами, да, може би в техническата сфера хората са повече фокусирани върху комерциални проекти, напълно разбираемо според мен. Но интересното е за отворните данни, понеже, нали, както казах, това беше идеята ми тогава и човек, с който основахме Стража, който се казва Фридрих, с него, нали, той ми подхвърли една идея за един немски сайт, който реално предоставя данни за тяхното народно събрание. Да. И аз, нали, просто исках да направя нещо подобно за българския парламент. И веднага това, с което се сблъсках, е колко трудно е човек да се информира от сайта на българския парламент. И как ти буквално трябва да добиеш някакви специални умения, за да боравиш с този сайт. И аз се замислих, нали, това означава, че ти имаш една бариера, която възпира определен процент от населението да използва този сайт. Нали, колкото по-трудно е нещо да се прави, толкова по-малко хора ще го правят. Нали, така. Какъв е пример за такава трудност, т.е. да може да си го представи някой слушател? Много е объркан? Значи, да, едно, че е много объркан. Трудно е да намериш това, което търсиш. Основното е, може би, в този сайт на Народното събрание се лечи, че не са вложени някакви усилия да се визуализират данните по някакъв добър начин. Да започваш, че те са сложни. В смисъл, те не... Да, и те са наистина сложни. Да. В Стража, като отидеш, ще видиш, нали, трябва да помислиш това, тези данни, как да се покажат, как да се търсят, защото не е просто да покажеш една таблица. Просто ги има. Което, нали... Да.
Е, пак е добре, голям. Че ги има. Да, добре, да, че да, той не може да си ги измисли. Да, може да ги няма. Да. Примерно за общините сега, примерно за Столична община. Изключително често хора ми казват направи стража за Столична община, обаче аз знам къде намерят данните. Да, нали, за, както аз като някой, който се занимава вече доста време с отворени данни, нали, да. Най-важното е да има данни, но там нататък всичко е прошено. Ще ги подредим, да, ще всъщност ги подредим, ще ги намерим, ще ги извадим, важното е просто да ги така, има. Така, значи, да кажем, на общия фон, всъщност Народното събрание относително прозрачно към отворени данни. Е, те са длъжни. Да, те са длъжни, но да казвам на общия фон на, нали, всички институции в държавата ни. Обаче, нали, ето аз си казах, че може и по-добре да бъде. И в крайна сметка това е институцията, която е най-важната в нашата държава. Това е върховният орган на държавната власт в България. И нали, все пак той е България, за щастие се избира демократично, което означава, че хората трябва да се интересуват от него. И той касае всички граждани, всички българи, дори тези в чужбина, имат някакъв интерес в това Народно събрание. Нали, нещо им зависи от него, най-малкото. И да, всъщност, затова аз мисля, че ако хората просто имат по-добър достъп до тези данни, те могат да бъдат по-информирани, могат да взимат по-добри решения, когато гласуват, например. Защото това е цялата идея на демокрацията, че ти трябва да даваш някакъв фидбек на властта. Ако тя се справя добре, преизбираш, нали, гласуваш пак. Ако не се справя добре, гласуваш за друг. Да, и най-малкото този, който си избрал, да видиш дали отговаря на твоето очакване. Сега това точно предвид, така, че нали, аз следа също доста политическия живот и, да, и знам, че е доста утопично за България. Но кажи с две думи, какви данни също си има там, за някой, който никога не е от това, не е от това стража. Сега са от всичките ни стотици хиляди слушатели, милиони слушатели, сега ще изливат сървър, така че кажи им какво да очакват. Това е страхотен въпрос. Сега нека си представим какво един граждан, какво го интересува най-много в Народното събрание. Какво би трябвало да го интересува най-много? Би трябвало да го интересува хората, които е избрал, какво правят. Като, нали, те правят две неща. Едното е да говорят, другото е да гласуват. Това са, нали, също има работа в комисия, която е много сложна. Нали. То там няма много данни от това. Или... Има данни от комисиите. Има и аз някой ден мисля да ги вкарам също. Окей, те в момента още не са част от страшна. Самия законодателен процес между България е много сложен. Нали, може би не е толкова сложен, колкото в други държави, но просто това нещо, което повече хора може би не знаят как минават законите през комисиите, как там се променят, но това е друга тема. Та въпросът, нали, най-основното, което искаме да знаем, да кажем, е тези хора, които сме избрали, защото, нали, ако ти си гласувал за партия, която е влезнала в парламента, значи ти де-факто с твоя глас някой дължи мястото си като депутат, позицията си като депутат, дължи на твоя глас. Не, даже не е само това. Той е частичко от тебе. Той те представлява. Да, т.е. той си има, ти точно, и останалите, които са го избрали. Да. Така и, и сега, и въпрос е, ако нали, преди да се появи стража, как човек би могъл да разбере тези неща от сайта на парламента? Значи той трябва да отиде първо в подменю на подменю на подменю, нали, докато навигира до съответната стенограма. Трябва да отвориш стенограмата. Стенограмата е изписана като един текст, където имаш имената на депутати, но нали, може да не си ги чул тези имена, защото те са 240 и малко хора ги знаят всичките. Между малко хора могат да назоват, може би, повече от 10-20 да. Депутати. Така че нали, това, което стража позволява първото, е ти да разглеждаш тези стенограми в по-структуриран вид, където изказванията са отделени, говорим, са извлечени от стенограмата, всяко изказване е извлечено и свързано с човека, който го казва. Да. И излизат под формата на една дискусия. Така изглежда в... Тоест, входните данни представляват един текстови файл. Да. Прости си един Word файл, в който имаш заглавия, които даже не са форматирани като заглавия, просто са името и там някакви екзаменици. За огромно щастие, винаги спазват един и същи формат стенографистите. Значи, между другото, стенографистите на парламента, те, как да кажа, това е една такава... Невъзпят герой. Да, невъзпят герой. Това си аз съм впечатлен, че е добре структурирано. Значи, стенографистите на парламента, това е една много така важна, ключова позиция в нашата държава от 130 години. В смисъл, защото от 130 години има хора, които седят и записват всичко, което се говори в парламент. И тези хора, как да кажа, това е много дълга традиция, която, нали, още преди социализма и по времето на социализма също са действали, също се заводили стенограми. Те даже са ги водили. Това и всяка власт го прави това. Аз знам, тук между другото ще отворя една скоба, защото съм по ред причини има малко опит с това и знам как се водило на ръка стенография, нали, което то си е, то е вид ръкопис и нали си има едно за да може да пише по-бързо, да. Едно друго писмо, там са ни задържа. Иероглифи пишеш. Да. Е доста впечатляващо. Да, това е много интересно. А те сега имаш и представя
Как го правят, аз не знам. Имат ли някакъв помощ? Защото транскрипцията вече. Виж, това е много интересен въпрос. За жалост нямам идея как го правят. Между това е интересно. Аз просто боравя с продукта от техния труд и просто нали, казвам, че, както казваш, ти това не възпят герой. В крайна сметка има хора, които го правят. Това те също допускат грешки. Горе-долу на всяка стенограма по 2-3 имена са сбъркани. И аз ги коригирам. Mm-hmm. Нали, то напълно разбираемо. Когато имаш... Чакай, той искаш да кажеш, че даже и включително името го пише стенографиста. Тоест не е някакъв автоматизиран процес, да? Който е свързан с там. Ами, примерно... А трябва да работи, ако спре толкова. Е, примерно, значи там пример. Много често смеят фамилии на депутати, бъркат думата председател. Аз съм виждал всеки възможен начин, по който можеш да объркаш думата председател. Аз съм я виждал. Лично съм я и съм я коригирал. Нали, това са печатни грешки, разбира се. Нали, често се смеят имена. Примерно, това е много, много честа грешка, която аз просто виждам постоянно и нали, ми се загнези в главата. Но, примерно, понякога сменя ти фамилията на следващия депутат с някой, който бил споменат в речта на предишния. В контекста има. Да, той се... Това е някакъв такъв мозъчен дич. Да, все едно просто... Да, стенографиста просто в главата му е нали, влезнал това име и после, когато трябва да напише на следващия депутат името, просто слага фамилията на последния, който му е бил в главата. И това е... Ти автоматизираш ли си поправянията на тия неща? Така като слушам, това подлежи на автоматизация. Значи да, това ако трябва човек да го прави ръчно, това е страшно работа, това са стотици изказвания на всяко заседание. Там е да... Три заседания на седмица, нали, говорим редовни, три пъти в седмицата имат заседания, стотици изказвания. Да, процесът е автоматизиран. Всъщност процесът работи, как да кажа, аз понеже моята философия е, че не трябва да се автоматизира прекомерно. Да. Това понякога може да е много лошо. Всеки, който работи с данни, знае, че в един момент по-лесно се фанеш, си го нацъкаш на ръка, отколкото да... Значи, моят подход към нещата е следния. Компютъра гледа дали може да открие патърни, които са задоволителни за него. Ако не може да ги открие, ми го дава на мен. Тоест, например, какво прави? Той всяко име, което се появява, се опитва да го свърже с имената на някой депутат. Ако не може да го направи това, ми показва името на мене. И после аз като човек мога да преценя какво е имал предвид стенографист. Защото е това нещо, което машините трудно могат да направят, е машината да влезе в главата на стенографиста и да помисли, добре, кой всъщност е имал предвид стенографиста? Защото стенографиста написва едно име, но има преди друго име. Та пробва ли си да фърлиш тази задача на LLM? Ми, често казано, не бих. А колко е, каква е тежестта, примерно, колко пъти си се налага за след всяко заседание? Значи, те понеже са стотици, всъщност процента грешка на стенографиста не е толкова голям. Нали, аз не знам дали така го карам да изглежда, всъщност 99% са реално няма грешки. Там, където има грешки, това са 2-3 на заседание, понякога 5-6, нали, това са грешките, които аз трябва да коригирам ръчно. Тоест, ти имаш по 10 минути работа след всяко заседание. По-малко. Аз имам въпрос, това има ли видео там, което да е записано видео, ти можеш ли да го, чрез това можеш ли да го синкнеш така, че в някакъв момент това би ли било по този малко на възможно е. Сега. Не, аз за видеото, аз имам теми за видео. Основната причина да не съм го направил това, защото това си го мисля от години, е просто обема на данните. Защото аз трябва да занимавам с някакъв speech recognition алгоритъм, който обаче трябва да мине през всичките, защото аз ако ще го предоставям това за някаква част от данните, аз трябва да го предоставя за всички. Да. 2001 година. И... Да, това също междуто интересно, защото има адски много исторически данни. Да, и говорим, година, тук говорим за контекст на слушателите, за записа на видеото, което се излъчва по телевизията. Което междуто не знам дали гледате, аз вече трябва да призна, че ми е малко guilty pleasure да гледам и да слушам най-вече пленарна зала, но напоследък операторите и монтажистите са станали много добри. И, нали, и като на футбол. Ама не, баш като на футбол, наистина, защото те, нали, единия говори и те знаят вече, знаят кой ще се възпали. Снимат го него, а не така се нервира се на скаменка. Никога не съм го гледал това от 94. Стали са много добри, че да правим си супер реалитита. Това е страхотно. Между другото, да кажем за гласуванията. Да, чакай, защото ти е много... Да, защото за изказването мога говорим цял ден. Говорят много и другото, което е по-важно всъщност за нас, че в един момент гласуват. Да, всъщност гласуванията, това е може би нещото, което хората най-малко имат представа за него. И ще обясня защо. Защото гласуванията, когато се показва по телевизията, се показва един екран.
се показа финалния резултат. И то на, на едно на 100 гласуване. Да, някой, което е важно. И да. Което... Примерно изказвания по-често се пускат, нали, по радиото, по телевизията, заседания се излъчват, които хората ги слушат, нали, имат идея какво се говори, тези хора, които следят поне, но дори на... те нямат много добра идея реално как се гласува. И тази динамика е много интересна за изследване, ние пускаме анализи постоянно за точно на тази тема, да видим нали, кой как гласува, дали гласува с парламентарната си група, дали гласува с друга парламентарна група. Да, и такива неща са много интересни. Не слушате, може да погледнете, кой прави едни много хубави хитмапс, такива, които показват, нали, примерно хората дали са кохерентни с, с партията си, нали, по хубав начин ги е визуализирал. Аз потвърждавам. И да кажа само, ако човек по принцип, защото аз преди, преди съм се чудил, нали, как е гласувал даден човек по даден въпрос. Защото с това, че се спекулира, нали, и просто това съм се чудил много пъти. Обаче като влезеш на сайта на парламента и ти виждаш едни таблици, нали, те се наричат разпечатки от системата за гласуване, които те се прикачат към всеки протокол от заседание. Т.е. там, където имаш стенограмата, ги имаш и тези файлове. Така. Когато отвориш файл, обаче виждаш един екселски файл, една огромна... То как е форматирано? Представлява матрица? И... Една огромна матрица, да. То е една огромна таблица, фактически, където колоната е гласуването. Но ти имаш само номера на гласуване. Имаш 1, 2, 3, 4, 5. Mm-hmm. Нямаш... No. Да, ако искаш да разбереш какво се е гласувало, трябва да видиш в другата таблица. Mm-hmm. А в другата таблица все пак имаш някакво, да. Някакво описание на... Да, имаш описание. Имаш примерно достатъчно добро описание, че да можеш да откриеш точно кой параграф от закона се е гласувал. Mm-hmm. Примерно, ако нали, това те интересува. Защото много често хората правят такъв тип проучвания. Е, примерно... Този член от закона, кой го е предложил, кой го е искал. Това е много трудно да се установи. Да. Стража улеснява този процес малко, но може да го лесни повече според мен. За жалост и там голяма каша просто. А там имаш ли, това може би по-нататък, но имаш ли примерно някой да се свързва с тел от някой университет или без социологическа агенция, или някакъв политически анализатор за нещо, за такъв тип специфична работа, нали? Кой член се гласува, кой го предлага, не, нали, за какво се говори? Значи различни, кажем, граждански активисти се свързвали с мене за, по този въпрос. Примерно, искат да намерят от сайта на парламента да разберат откъде идва даден член и ме питат мене. Сега, друго е, друго, например, с което се свързвали с мен, един професор от Американски университет, правеше изследване върху парламентарната реч, касаеща определени геополитически сили. И с него наистина също сработихме в един момент, му извадих тези данни, които той е публикувал. Така че това също се е случвало, е тези данни да се използват в научна работа, което аз много се радвам. Но да, принципно има така, кажем, граждански активисти, които като се замислят за сайта на парламента, сещат веднага за мен, да ме питат мен. И аз, доколкото мога, им помагам, но честно казано, понякога тия неща са много сложни. Особено в комисиите, защото много често смисъл на един закон тотално може да се измени в комисия и ти да не знаеш това откъде е дошло. Да, то това има там първо четене, второ четене. Да, между първо и второ четене. Разпоредби, там гледаш някакви неща, които нямат нищо общо с нищо. Нали? Ама то това си болести на процеса. Ами, значи, които... майсторството, нали, на това да прокарваш закони, това е в комисиите. В смисъл, тези, които са майстори, майсторството им се проявява в комисиите, рано погледнато. Да, ми това, така, това е извън скопа, нали, на нашата... Да. Ние за добро или за лошо не може да влияваме още върху това. Да. Да, и ти го, значи ти създава това нещо, което, нали, пак казваме, то е отворено, безплатно, всеки може да го ползва, да отиде Стража.бг и да разглежда какво се случи, какво правят неговите народни представители. Към това си избрали доста така специфичен модел за финансиране, който аз така би го предил като радикален краудфандинг. Тоест, ти не искаш никакъв друг начин на финансиране, нито корпоративно, нито грантове, нито реклами. Искаш само единствено краудфандинг. Аз съм ти част от крауд от много отдавна. Да, да. И,
И да разкажи малко за това и там как се разви, всъщност има ли успех в България, защото много хора ще кажат, това България никой няма да дава пари. Добре, сега ще кажа нещо, което може би не съм казал преди. Ето, имаме оригинален контент. Значи, основната причина в началото да искам да опитам краудфандинг е защото всички други алтернативи ми се сториха по-тягостни. Защото това, което много хора не си дават сметка, е, че грантове, проекти, това е толкова много работа. И то работа, която, как да кажа, накрая победата е пирова. Нали? Дори накрая ти дадат парите, е пирова победа. Са, може да има някои богоизбрани, на които просто им дават парите и се занимават по-малко с глупости, но като цяло... Не, то по-скоро ти дават парите, просто трябва да го учиташ, трябва много добре да си планираш. Да, аз предпочитам това време да го прекарам. Всъщност, без бюрократия няма да се мине. Значи, да, сега човек се замисли, това коства много усилия и време. Тези усилия как могат да се вложат по-добре? Нали, примерно всеки, който има някаква идея за проект или в непълно сектор, може да се замисли по този начин. Кандидатстването, нали, за финансиране отнема усилия. Тези усилия как могат да бъдат вложени по-добре? Например, могат да бъдат вложени по-добре, кажем от моя страна, в това да правя платформата по-добра. Второ, могат да бъдат вложени в това да създавам връзки с дарители. С тези дарители, които има стража в момента, те са, нали, малки дарения от физически лица, нали, такъв е модела с едно изречение. И това също коства усилия да поддържаш, но всъщност, като се замисля, разликата е, че примерно ти, когато трябва да кандидатстваш по някакъв проект, ти трябва да пишеш, нали, сумата и бюрокрация има, както вие казахте. Да, трябва после да го отчиташ, трябва да следиш дали добре си го описал. Когато имаш краудфандинг обаче, ти просто трябва да направиш нещо, което човека да види стойността в него. Тоест, то не е въпросът какво е на хартия, когато имаш краудфандинг модел, въпросът не е какво е на хартия, какво може да покажеш реално, че се направи. В този случай, нали, ти си, може би, перфектният пример за нещо, което има потенциал за краудфандинг, защото така, е аутер, не всичко, нали, има, пред очите на хората е... Не всичко има, да. Значи има проекти, които аз съм сигурен, че трудно бих успял с краудфандинг, да. Въпреки че то най-вече може би, защото България е малка държава и... Примерно да кажем, в световен план краудфандинг работи, защото има субкултури. Има примерно хора, които са малко на брой, но ако вземеш всички от целия свят, които се интересуват от дадено нещо, се събира достатъчно голяма сума, че да го финансират. Да, тук имаш много твърд периметър в България, защото никой, който не е свързан с България, не се интересува от живота на Народното събрание. Нали? Да. Така е, това е и плюс обаче, защото ти е концентрирана аудитория. Да, това работи и краудфандинг. В случая, пък, примерно казвам, може би има други неща, където, да кажем, в България 1000 човека да се интересуват от тях и само 10 човека бих ти дали пари. Примерно има нишови теми, които човек трудно би могъл да събере пари. Освен това има пък, да кажем, въпроси, които има много пропаганда. Нали, примерно стража, това, което е хубавото на стража, е, че независимо какви убеждения има човек, горе-долу всички са съгласни, че това е нещо хубаво. Нали? Няма някой, който да каже което правиш е лошо. Това са данните, да. Няма данните, да. Това показват. И да, смисъл, да, защото всички номинално са за демокрация. Никой не излезе и казва, аз не съм за демокрация. Поне в поне не го казва публично. Да, не го казва. Да. Така че, нали, да, това наистина е перфектният проект за краудфандинг и мога да кажа, че краудфандинга ни е успех. Аз го читам за успех, нали, успешен експеримент, защото то си беше експеримент, но това, което осъзнах, е, че в крайна сметка трябва да се култивира някаква връзка с дарителите и това е в момента фокуса ми, тъй като, нали, ако не инвестираш в една връзка, тя, нали, с течение на времето отслабва, всички, избледнява. Които сме имали връзки, в които сме инвестирали, да знаем, потвърждаваме. Да. И в крайна сметка това е нещо, което искам сега да го развия като експеримент и да добия опит в него, защото между другото този опит, нали, това, което е хубавото на този опит, е, че той може да бъде приложен към други организации, на други хора. Тоест аз, примерно ето аз сега излизам и казвам, краудфандинг работи, нали, в някои случаи, не всички, разбира се, краудфандинг работи, пробайте и вие краудфандинг. Нали, преди да посегнете към грантовете, нали, пробайте краудфандинг. В смисъл, може и да стане, може и да не стане. Нали, ти в момента нямаше обаче, защото ти кажеш, това ще е нов експеримент, ти нямаше до момента, не култивираше тази връзка. Нали? Аз имам отношение с теб, защото се познаваме, защото си чатим, да, но беше само през стража, но и там нямаш такава обратна връзка. И ме беше любопитно, да, каква би била тази връзка, как си я представиш, значи, като какво да очаква и слушател, като те подкрепя. И то между другото до голяма степен заради това, всъщност аз в един момент ми е свършила картата и съм спрял да му давам. Ние сега, докато си говорихме, осъзнахме това. Много,
много така кофти статистика за мен, но аз го изчислих вчера, буквално го изчислих, че всъщност повече хора са си прекратили даренията, защото им е изтекла картата или са нямали наличност, т.е. те са били прекратени автоматично, нали, хората не са го направили нарочно. Повече хора по този начин са отпаднали от дарителската маса, отколкото хора, които, нали, целенасочено да си прекратили. Тоест някой да се разочарова от нас и да си го прекратил. Или да решил, че не може да няма. Ние сега, примерно, пуснахме анкета сред... За сега сме пуснали... Нали, всъщност това ни идеята в момента е да видим какво мислят тези хора, които са ни дарявали. Между другото, до сега са ни дарявали близо 300 човека. Поне веднъж са ни дарявали. Ами да, това е, между другото, това е много интересно, защото аз примерно съм правил статистики върху дарителската маса на партиите и те повечето партии имат много по-малко на брой дарители. И са повече, нали, уникални граждани са дарявали на Стража, колкото на повечето партии. Но сумите са малки. Разликата е в сумите. Има партии, които имат и по-малко гласове от това, така че да, тук с особеностите на нашия политически пейзаж. Да, но точно това е, че, нали, там сумите са големи, нали, примерно някой дарява, ма дарява много. По 9999 лева и така 70 пъти. Да. Да, обикновено. Това сме го виждали, да, от сметната палата, да. Данните, те са много интересни. Да, но и при нас тези хора, нали, това, което казваме, че една част от тях всъщност са отпаднали като дарители, просто защото не сме могли да им обърнем внимание, да им кажем, примерно, поднови си, нали, примерно, картата му изтекла, нали, въведи си новата карта, или да му кажем, нали, сега нямаш наличност, нали, пробваме по-късно, или, примерно, мога да го паузираме дарението, ако каже, че сега няма финансова възможност. Нали, има много неща, които могат да се направят, ако просто си склонен да им обръщаш внимание. И аз, честно казвам, аз до сега не съм могъл да, нали, това си го признавам като нещо, за което съжалявам. Не съм имал възможност да им обръщам достатъчно внимание, и то не защото съм някакъв тапак, който не се интересува от тях, а просто защото усилията, които съм вложил в програмистката работа, понеже аз съм програмист и всички други неща трябва някакси в движение да ги уча. И това е едно от нещата, които сега искам да науча в движение, но до сега съм бил прекалено фокусиран върху техническата част. А всъщност една организация такава да съществува, един такъв проект да съществува въобще, социалната част е също толкова важна. Да кажем, изчитам и за еднакво важни. Не бих казал, че едната е по-важна от другата. А какви си, в какво се изразява бъдещето ти план, в смисъл, освен, нали, да обърнеш повече внимание и там да пратиш ти имейли? Какво? Как ще караш хората да участват повече в плашево, да гласуват 20 депутатите? Сега ще кажа. Значи, пряка демокрация. Сега ще кажа какви сме идеите. Първо за дарителите, аз искам дарителя да се чувства като акционер на Стража. Нали, той юридически не е, нали, защото Стража е фундация, няма как да бъде корпорация. Той няма няма да. Печало. Да, но искам да се чувства като акционер. Тоест като човек, който един вид е инвестиран в това нещо и да го чувства като свое. Тоест едно от нещата, според мен, че трябва да се допитваме до тях често. Трябва те да могат по всяко време, примерно, да ми пишат на мен или да пишат на организацията. Да чувстват, че всъщност има кой да ги чуе. Примерно, ако има нещо, с което да могат да помогнат, също си мисля да организираме срещи с дарителите. Това ще е яко. Да. Страж бири. Ами да, примерно, примерно това ми е една от идеите. Да може да се създаде нещо като общност от хора, които вярват в тази идея и искат, нали, да участват по някакъв начин. Сега аз, честно казвам, опита ми с доброволчеството е така много... Нали, не е негативен, просто е смесен, да го кажем. Мисля, нали, открил съм в крайна сметка, че хората, ако не им плащаш, не костват повече усилия да се занимаваш с тях, отколкото те могат да ти дадат като труд. Но пък ако е нещо, което вярва, мога да ти свърши много повече работа. Има елемент, но еднократно. То това е другото нещо. Има и въпрос на моментума там, че като свърши моментума. Значи, това, което аз съм открил, че доброволчеството там, нали, то в крайна сметка човек извлича нещо от доброволчеството и това е някакво чувство, нали, ето аз направих нещо хубаво. Сега, ако човек чувства някакъв ownership към нещото, може би е склонен и по-дългосрочно да влага усилия, но, нали, най-често човек избутва нещо, влага усилия, избутва го до края и после обаче някакси, нали, вече получава това чувство, ето аз съм добър човек, аз, нали, правя добро. И след това му отминава някакси тази емоция, толкова мотивацията намалее. Как си представяш, че ги ангажираш така хора? Защото, примерно, там знам, че с патрон, нали, обикновено се там показват имена, те и рационали така правят накрая. Показват имената на патроните. Една друга идея, между другото. Това е една друга идея и това е нещо, което ще стане чисто автоматизирано, но това е
Сега, много е важно. Аз не пращам анкети в момента на дарителите. Mm-hmm. И едната анкета ги пита какво би ги накарало да се чувстват по-оценени. Това на нашите дарители. Mm-hmm. И едно от нещата, които са дадени като опция, е примерно да имат възможност да им излиза името на сайта, което нали, може да стане автоматично през платформата. Аз ще го програмирам. Нали. То, освен това, той ще бъде добре индексирано, защото ти си доста добре индексиран и те, съответно и тези имена ще се появяват доста високо, което не е зле. Да, сега. Аз мисля, че никой от тези хора няма нали, причина да не иска името му да излиза на сайта. Не иска, ще каже, че не иска. Там ще има и че. Да, той не е длъжен. Значи, нали, е длъжен в крайна сметка, стража не е партия, не е длъжен да си обявява дарителите, който иска да остане анонимен, има това право. Те така ли иначе, нали... Все още. Да. Така ли иначе, смисъл, стража няма някакви огромни дарители, примерно. Най-големите ни дарения са по 1000 лева. Мисъл, пак е добре. Най-големият дарител дарим малко над 1000 лева. Общо. През период. Общо. Общо, да. А, не еднократно. Е, има еднократни по 1000, но този, който е дарил 1000 еднократно, след това не е дарил. Нали, тоест, пак е общо за целия, но еднократно. Но пак някой ти е дал еднократно 1000. Lifetime value. Да, lifetime value е по-важно. Така, Рекъринг ревеню. Абсолютно. То, принцип, това е идеята, да, за стража. Както и да е. И да, всъщност това ми е идеята. Това са начините, които мисля да ги ангажирам. А някакъв вид обратна връзка в самата платформа, примерно да я знам, симулирани гласувания, защото той има много такива идеи, чат, значи, това чуваме от някой. Нали? Сега, залагане за гласувания. Това между доста готино. Залагане само, че ще те фанат от комисията по хазарта. Да. Иначе ако мога като да го направиш като матча Левски ЦСКА, залагаш на гласуване. Добре, сега ще кажа нещо, което си мисля за по-дългосрочно на стража. Но това е, че то не е за дарителите, само е за всички потребители. Е, че мисля, че те трябва да имат повече възможност да оставят някаква информация на платформата. Тоест, например, да кажем, ето ти споменава гласуване. Примерно да кажем, на всяко гласуване да може всеки посетител на сайта, стига да си направи профил, разбира се, да каже той как би гласувал. Или да напише коментар. За всеки депутат, например, всеки да остави рейтинг. Да каже, сега, разбира се, трябва да трием някакви нецензурни рейтинги. Да, там езикно борбата с ботовете ще е неравна. Ами, това не е толкова трудно, между другото. Ако трябва да си блогна да имаш профил, вече това е доста полезно. С телефона, ако го вършиш си чел. Да, има това нещо, което ще измислим. Аз в крайна сметка много неща таки уча от движение. И... То, освен това, да, според мен ще има стойност, ако не го измислиш, ако се стигне до там, че някой да почне с ботове да играе, то самото това ще е интересно, нали? Ще се радваме. Кой плаща? Това е положителен сигнал. Да. Положителен сигнал, че си стигнал до там, че някой да чувства нуждата да прави ботски атаки, значи си някой. А прави ли сте някой там DDoS такива работи му ли? Ами то по принцип стража е почти изцяло статичен сайт, който... Той това е интересно, защото това може да го разкажеш, ми стана интересно в началото. Ако е интересна техническата част... Тук малко технически deep dive, защото само да сложа рамката. Защото от началото, нали, Благо гледаше да бъде възможно най-малко цена от към хостинг, от към процесинг. И измисли някаква доста така напреднала и не стандартна система, така че също всички тия данни от Народното събрание да ги направи статични, така че да няма няма роване в база данни. Да, смисъл. Така че вкажи от вас. Значи, данните на стража всъщност са просто JSON файлове в S3 Bucket. И това беше, идеята беше всъщност... това беше идеята в началото, тя ще се промени между другото. Но идеята в началото беше следната, че стража в някакви моменти може да има някакъв вайрал посещаемост. Тоест, примерно, една минута да имаш хиляди, което се случи във важно гласуване. Да, момент. В други моменти пък да не посещава почти никой. Това в началото ми беше това като концепция, че искаме в тези моменти да може всички тези хиляди да видят сайта, но в другите моменти да не ни струва много, нали, да плащаме за някаква празна мощност. И всъщност този фреймворк, който направих, той е просто просто предварително генерира HTML-ите за всяка страница, което помага и за SEO-то. Също данните, както казах, са в JSON формат и са статични. Тоест там няма как да има... Тоест няма база или някакъв... Всички отговори са предварително сметнати. Да, няма бекенд, който да смята. И тоест това, което избягваме в случая, е, че ако 1000 човека поискат в точно определен момент бекенда да сметне нещо и да им даде, той ще се затормози или ще трябва да платиш много за...
мощност, за да може това да стане, или те ще чакат и ще крашне сайта. В този случай не, няма търговски. С две думи, ако много хора спит да достъпят сайта, инфраструктурата на Amazon ще се справи с тях. Да. Така, но сега минавам към друг фреймворк. Без да ти отидат всичките дарения, в Безос да си направи още един пенис, да си стреля в космоса и да се приземи само в главичката. Но сега се променя иначе концепцията. Само да кажа, се променя концепцията, защото този фреймворк, който бях написал, е труден за поддръжка, нестандартен и така нататък. Тоест, сега минавам към един фреймворк, който се нарича Remix. Нали, може би хора, които занимават с React, може да го знаят. Но там идеята е, че получаваш един динамичен сайт, който има много добро SEO. Защото за стража SEO-то е много важно. SEO значи Search Engine Optimization, да намират лесно. Как с Google да намира лесно нещо, което е на сайта. Аз тук не знам в колко технически детайли да навлизам, но всъщност в момента съм в процес на пренаписване на сайта към този фреймворк. И това го правя, защото той ще позволи сайта да стане по-динамичен, без да губим този SEO потенциал. Освен това, този фреймворк позволява сайта ти да го пуснеш на, примерно, AWS Lambda, което е, т.е. да го направиш серверлес, на такива серверлес функции да пуснеш. Това не е, който се занимава с тези неща, разбира за какво говоря. Не, което не е малко. Тук, да. Аз междуто в тази плоскост искам да те питам нещо. Аз отпреди това исках да ти задам един въпрос, но сега да вързахме много добре с техническата част. А защото в твой случай би било интересно да следиш какво потребителите правят с твоите данни. Mm-hmm. Тоест какво идват да питат, какво търсят. Mm-hmm. Кои депутати гледат. Да, ти това въобще... Аз имам аналитикс. Имаш аналитикс върху тези ламди, т.е. знаеш за какво хората ти ползват данните горе-долу. Значи, защото това би било любопитно за мен. Аз ползвам аналитикс платформа, която тя следи стандартните неща. Какво посещават хората, как влизат на сайта, колко време прекарват на него. Също, нали, основните конвържени, които са свързани с дарения, това също се следи. Да знам, нали, примерно, затова имам бутон копирай IBAN. Да. Нали, то бутон не е само за улеснение на потребителя, за да може аз да знам кой е копирал IBAN-а. Да. Тук добре разбирам как се правят метрики. Точно това беше въпрос. Ти видял ли си някакви интересни неща в тези данни? Какъв тип данни? Аз само ще кажа, аз видях, защото беше публикувал статистика за най-посещаваните народни представители. Аз там погледнах и всъщност видях, че има много силна корелация с приятния външен вид. Значи всички са жени и корелира горе от тези, които жените, които са красиви в Народното събрание, са най-гледаните статистиката сега, на страж. Това е странно, но... Също се лесно разбира. Тази статистика, която си видял, тя е точно от аналитикс е взета. И всъщност, това, което аз съм забелязал още от много време, е, че най-посещаваните страници са страниците на депутатите. Това е начинът, по който стража получава посещаемост. Стража посещават, може би, средно около 200 човека на ден. Това са уникални или 200? Уникални. Уникални, да, 200, уникални потребители. 200 различни потребители на ден. Да. И то това е най-вероятно заради SEO-то, защото някой пише име на депутат и излиза стража. Точно, това е най-големия канал, по който влизат хора в сайта, е като пишат име на депутат и след това им излиза стража и те цъкат линк. Тоест SEO-то на тези страници е много добро. На страницата с заседанията не е толкова добро все още, защото там частта е прекалено динамична и не е статична всъщност. Частта с заседанията. Няма да навлизам в технически детали. Да, но по принцип това съм забелязал. Това е нещо, от което хората се интересуват. Се интересуват от личности. И това е съвсем нормално. И това, което е много интересно, е, че много често избухват търсения на депутати, които не са в националните медии, а са на местно ниво. Има някакви новини за тях. И това е много важно, между другото. А ти това виждаш ли го в аналитики, че примерно търсенията на някой, който е пристигнал от Разград, идват от Разград? Да, вижда се. Тоест, има геолокация. Ги имаш потвърждаваш, че има такава корелация. Има геолокация по IP адрес, което нали, стандартно за такива аналитикс платформи. По IP адрес мога да разбереш. Сега, това, което е много важно, и защо го казвам това? Защото, нали, в крайна сметка, в националните медии се говори за малко на брой политици, които, нали, остриятата на партиите, които ние само тя ги гледаме. Но в крайна сметка има 240 депутати. И те идват от всякакви места из България. Те са познавани на местно ниво. И в крайна сметка, ето, че хората на местно ниво не могат от националните медии да се информират за това какво правят техните представители.
Примерно ти мога да знаеш лидера на партията какво прави, защото се говори за това постоянно. Но ето, примерно, твоя представител от твоя район, където даже може да го познаваш лично. Да, най-вероятно го познаваш, дал си преференции за него. И не знаеш той какво прави. Но ето от стража може да знаеш. Да. Може тук, да се интересуваш. И тук може би момента да кажем за един много готин проект, който на мен е много при сърце, който направихме заедно, който е, че вързахме стража с Wikipedia. Mm-hmm. Така че да добавим в стража акаунтите в социалните медии на депутатите. Това го направихме по много готин начин. Казва се Data Round Tripping. Това какво значи? Значи, че от стража можеш, стража си взима данни автоматично от Wikidanni, което е хранилището за структурирани данни, свързано с Wikipedia, където, защото Благо много хубаво е направил стража, защото всеки депутат има уникално ID, което е стабилно. Взима си данните директно от Wikidanni и оттам вече може да си вземе социалните профили. Сега тези социални профили са се появили по един и друг начин. Някои си бяха там. Голяма част направихме една кампания от краудсорсинг, т.е. преди години и половина. Казахме, тук имаме едни 400 личности, на които съберете ни Facebook страницата, Instagram страницата, GitHub профила. Няма нужда да казваме, че има само един депутат, който има GitHub профил, но той е там. И вече като отидеш на страницата на един депутат, можеш да видиш всички тези социални профили. И те са, той си взима в реално време, клиента ги взима. Разбираш, то не минава през сървър, през бекенд, взима си ги твоята клиентска машина директно от Wikidanni. Ако някой, ако знаете профила на някой и го няма там, може да го допринесете в Wikidanni и той се появи директно там. Така че това е най-много готин похват, защото така Благо не отговаря за данни, които не са. Не е събрал той, които нали не трябва да ги реши. Да, но са достъпни на сайта. Така че това е прекрасно. Това да кажа, ми принципно, все пак ти си така човека на отворените данни, аз се свързвам основно с това. И пък аз, нали, въпреки че такъв проект съм създал, моят фокус е повече върху фронтенд частта, върху визуализирането на данните. И затова всъщност беше много готино, че ме нави за това да го направим и се получи много готино, защото освен това ние качихме и данните от страж ги качихме в Wikidata. Да, т.е. регистрирахме ново поле в Wikidata, там си има една бюрокрация, нали, минава се през, през комисия, нали, доброволци там до другите от общността нали, го обсъжда това нещо и регистрирахме ново поле в Wikidanni, така че в Wikidanni вече има поле стража, има, което пък се вижда в българската Wikipedia в едно каренце, което се казва Authority Control, което е контрол на авторитета, не знам на български как е, трябва да ще питаме хората в Wikipedia, между след два епизода ще имаме гости от българската Wikipedia, ще е много интересно. Планиране. Да, планирано е. Да, и така че от страницата, Wikipedia страниците на депутатите, пак там има линк, ще ви долу в футъра, има линк към стража, както и към сайта на парламента, където също регистрирахме ID-та. Които са различни, между другото, защото на сайта на парламента, виж тук като влезеш, значи на стража, както трябва, аз ако съм депутат, ще имам едно ID, което винаги като съм депутат ще бъда с това ID. На страницата на парламента имаш едно ID към дадено народно събрание. Ти избира два пъти, имаш две ID-та. Да. Което, нали? Да, това е много да. Смешно, между другото. Това е част от работата, която вършат алгоритмите, които съм написал за извличане на данни, защото те се опитват да разберат дали двама човека са един и същи човек. И начин, по който го правят е... Вечната задача. Да. Между другото, това понякога създава проблеми, защото жените си сменят фамилиите понякога. И нали, тогава трябва да намериш съвпадение по... Защото аз търся съвпадение по три имена и дата на раждане. Понеже ако търсиш само по три имена, има много, даже във всеки парламент има, може би, двама човека с еднакви три имена. Само три имена е ясно, че не е стабилно. Да, но три имена и дата на раждане, вече вероятността е много малка да имаш колизии. Но пак казвам, тогава пък се появява този проблем, че жени, които си се омъжили, смени фамилията, вече там има друг механизъм, при който ако двете имена са еднакви и дата на раждане е еднаква, тогава ми ги показва, за да преценя ръчно дали това е същия човек. Да, и си направиш ръчен ресърч. Да, точно така. Да мога да ресърчна в Google, да видя, че това е най-същата жена, си сменила фамилията.
и така нататък. Тоест, да, това е също част от приноса. Все едно няма егенета в тази държава. Няма, ама не, то, това е вечният проблем с проклетото егене, което хем е, да, хем е тайна, хем не е тайна, хем на половината население има кола за отваряне на телефона и кола на кредитната карта, ама иначе не може да го показваме на никъде, ама напък го има в столика, които всеки може да добавя. На карта, която, на личната карта, която те взимат във всеки хотел. Да, и в всяка подписка, така че е много, много тегло. Това е много, много сериозен проблем, защото ние всъщност нямаме механизъм за уникална идентификация на индивиди, което не може да не е генето. То има резон в това е генето да се покаже, защото са лични данни, които ти може би не искаш да споделиш, защото може би не искаш да споделиш каква е дата на раждане, къде си роден, къв пол си бил роден и нали, това са нещата, които добре, са върху. Точно за депутатите. Това е много интересна тема, между другото. Да, но тя е дълга. Това е много интересна тема, но сега, примерно в други държави е още по-трудно да се идентифицира човек. Примерно за това да кажем, ето в Америка имат Social Security. Но това лично, Social Security няма пък толкова тъп идентификатор. Той е буквално едно число, което се инкрементира с едно. Тоест ти, ако имаш един валиден Social Security number и ако добавиш едно, ще получиш валиден Social Security number на някакъв друг байхуй там, който може да, който като го въведеш и нещо може да му се случи. Така че там също по-зле. Той по-интересно там е в щатите каква съпротива има към това да имаш национални лични карти. Те си имат приема към различните щати. Да, но се води, нали, че някакъв авторитаризъм такъв много страшен, ако имаш национална лична карта. Да, и за това как идентифицираш човек в щатите, нали? Да, едновременно имаш 1 милион. Ако не си изкарал шофьорска книжка, никак. Да, едновременно имаш 1 милион социал акаунта, и който е решил да те идентифицира, те идентифицира. Това е по един филм. Да. Не знам дали сте го гледали, беше с Джой Фостър и Ричард Гир, ако не се е лъжено. Идеята беше, че това време на гражданската война в САЩ, той отива на война, обаче после се връща друг човек, който твърди, че е съпруга на Джой Фостър. Mm-hmm. И се води един процес, където трябва да се установи дали това е същия човек. И то е много интересно, май по някакъв роман. Забрах как се казваше, май Съмърсби, нещо такова. Да, то е много интересен, защото той ме накара много се замисля рано как в миналото е било страшен проблем да установиш дали идентичността на човека, дали това е същия човек. Примерно, само имаш лична карта, виждаш, че полицей е същия. Имаш отпечатъци, да, там да. ДНК, зъби. В миналото, мога ти да си да кажа, аз съм кой си. Да, то винаги имало такива, които твърдят, че са там загубени принц. Това е вече нещо съвсем различно. Аз казвам, примерно, аз отида и да твърдя, че съм съвсем различен човек и трябва да викат свидетели, които да кажат, а да, това е същия човек. Аз мога съм се променил външно и да не мога ме познават вече. Нали? Ето, вижте в нещо време колко е лесно. Има лични карти, поне в България. Нали? Примерно в Америка сигурно също има такива проблеми да установиш. Още искам механизъм за уникално идентифициране на хората. Да, бе, да, но това е на някакъв тоталитаризъм според някои хора. Според мен е съвсем разумно. Нали? инфраструктурата за това съществува. Всички има ЕГН, има база данни в държавата. Това, между това, което е много интересно, че такива неща, ето в Америка, примерно са против такива неща да се правят от държавата. Но са напълно окей да го правят банките. Да, абсолютно. Това щях да кажа. Да, банките имат изключително данни за всеки. А държавата просто не знаеш какво мисли за това. И го правят, такива данни събират там техните НСА, че си изправят кота. Те за тебе има повече данни, отколкото ти имаш. И смятат, че на Китай социал скор е авторитаризъм, но те си имат, техните банки имат кредитен скор за всеки човек, който е същото. А пак Китай какви данни събират? Аз там жълто имам след тук, аз си отворя една скоба. За Китай има една много интересна теория, нали, че всъщност една от причините плановата икономика да не работи, нали, като и тоталитарните държави да фейлват, е защото пазара, това, което ти дава, е много добра обратна връзка всъщност какво искат хората и какво ще ги направи щастливи, нали, ще ги държи вкъщи, няма да излезнат на улицата, ти издрият там пощада, както и да се задръсти икономиката от глупости, това, което видяхме в България, сме видяли в Съветския съюз. И тази една от теориите е, че китайската държава всъщност те го осъзнават много добре това нещо. И в момента работят активно да компенсират чрез събиране на данни. Чрез технология, да. Чрез технология. Ти в един момент, като имаш достатъчно грануларна, навременна и финна и точна обратна връзка от поведението на цялото население, всъщност ти ще можеш да си планираш икономиката по начин, който е почти
почти достатъчно, достатъчно точен и нали, коректен спрямо това, което искат хората. Това, като пазар. Мога да си сумаризирам това, което казвам, да. Че теорията е, че на плановата икономика е липсал интернет. Точно, да. Или социалните медии. Да. Сега, то, кога говорим за планова икономика, то е... То, но, това е... Тука, но не влизаме все пак. Това ще е дълбока тема. Аз имам нея по въпроса с плановата икономика. Твоето мнение е важно в случая. Да, значи, кога говорим за планова икономика, трябва да имаме предвид, че нали, всеки планира, в смисъл всеки икономически субект планира за бъдещето. Тоест, защото има хора, примерно да кажем такива десни икономисти, които идват и изпитват и обяснят как планирането не работи, само че то очевидно работи за почти всеки, който планира. Фед планира, кога ще да корпорация планира, да, Фед планира, държавата планира, разбира се, въпреки че тя планира конкретни неща, не цялата икономика, нали, поне в капиталистическите държави. Но всеки планира, един човек планира няколко години напред, нали, не всеки човек, но някои хора планират няколко години напред. Повече хора, които познавам, планират ден напред. Аз ще планирам доста напред, но да, всеки както си прецени. Въпрос е, примерно, ако говорим за... Да погледнем щатите. На щатите имаш мащабни корпорации, които държат огромни дялове от пазара. Огромни пазарни дялове да държат. И тези корпорации, те се занимават с много детайлно планиране и им се получава. Взем Walmart, например, взем Amazon, и, нали, особено те се занимават точно с продажби на потребители. И те се справят много добре с всичко това, използвайки точно дигитални технологии. Така че ние виждаме всъщност, че дигиталните технологии позволяват на такива мащабни субекти, чиято функция е да задоволяват тези потребителски желания, че всъщност на тях им се получава планирането. Сега, проблема с плановата икономика, както е била преди, е, че имаш порочни стимули. Ти имаш политически стимули, стимулът на партията не е задължително да задоволи потребителските желания на хората. Другото е, че като фейл не е фейлва държава, защото тук някой, да. Нали, Walmart са добре, ама Kodak също са планирали да. И в един момент, нали, да, и там пазара ги наказва. Има редънданси, ако има 20 производителя на хляб и един фейл, не, да остава главно населението, нали, ако държавата планира целия хляб. И това имат стимул, защото иначе партията стимула, нали, окей, в един момент застигат съдбата на Кадафи, ама това, докато до тогава има много път, да кажем. Така, същевременно обаче имаш, нали, в капитализма нещо наречено too big to fail. Има, да. Имаш корпорации, които са толкова мащабни, че те просто няма как да фалират без това да срине икономиката. Така че това, което казва Никола, е вярно до някъде, но имаш такива моменти в капитализма, просто, нали, чак целият режим няма да се срине, ако фалира Walmart, но ще кофти за много хора. Или приемо фалират банките, защото банките в крайна сметка те са, нали... Това видяхме кръвоносната система на организма. Да, но как бе, аз на полиция не съм застъпник за планова икономика, просто се опитвам да набележа правилните причини да тази система да се провалила. Примерно, едно от интересните неща е, че аз това, което съм чел, например, е, че примерно да кажем, ето, Съветския съюз, примерно, са произвеждали гадни коли, нали, чакало се години, докато ти доставят колата. Смисъл, чисто на тази автомобилната индустрия, тя не е работила добре за потребителите. Да, нямаш конкуренция. Това в една тоталитарна държава последното нещо, което искаше всички да щъкат, че да може да се предвижват. Аз би казал, че говорим за конкуренция, трябва да имаме преди средното, че в реалността няма толкова много конкуренция, колкото си мислим на пазар. В различни сегменти има различно. Да, така е, но нали, примерно, ето, аз казах компании, които са, нали, не са баш монополи. Примерно, Amazon е не е точно монополист в онлайн продажбите, но е, не знам колко, 70% от онлайн продажбите в САЩ задържи. Малко му стана топличко на Безо, защото те му и това го изявка с кукалите. Иска да кажа друго просто, че нали, интересният факт, който запамвайте, защото аз обичам да чета много за тия неща, ми е интересно. Знам, да. Но интересното е, че да, примерно те се провалили в това да правят коли. Обаче, примерно, когато става про за военното производство, там има много силен стимул да се произвеждат качествени танкове, ракети и така нататък. И защо? Защото държавата, хората, които са взимали решенията и тези решения, нали, са, вървят надолу по йерархията, тези хора са интересували най-вече от сигурност, национална сигурност. Са интересували толкова от това дали хората имат хубави коли. Периода на студената война, да. Сигурност е така. И всъщност точно ти имаш този стимул на тези хора, който е, нали, да инвестират в оръжие. А не да инвестират в хубави коли за населението. И Северна Корея правят така относително добри оръжия, нали, предвид за предвид колите и би останалата индустрия. И примерно това да кажа, примерно сега в капитализма ти имаш, нали, корпоративен менеджмент, който се интересува най-вече от това да прави печалба. И той знае, че за да прави печалба трябва да задоволява потребителските желания
трябва да произвежда по-добри продукти от другата нали, компания в олигопола. И знае, нали, че трябва да оптимизира разходите, за да, нали, да може да излезе на печала. И т.е. менеджмент има просто тези стимули. Но в крайна сметка една корпорация също е централно планирана организация, която просто се справя добре с това, но в тази структура тя има стимула да работи в интерес на потребителите. Повечето време, не винаги. Нали. Тук има и контраргументи към това, кога, нали, корпорациите много обичат да се правят на agile, да имат трайбове и независими юнити, дори примерно част от военните организации, знам да знаеш, украинските военни сега откриват, че автономни отряди, които имат нецентрално планиране, груби цели и функционална автономия на бойното поле, се правят по-добре. Така че има и други аргументи против съвсем централизираното планиране. Но виж, тук казва нещо много важно, че, нали, трябва да, в крайна сметка, трябва да задоволиш някакво искане на потребителя. А за да задоволиш искането на потребителя, трябва да знаеш той какво иска. Точно а за да знаеш как той какво иска, трябва да имаш механизъм да взимаш неговата обратна връзка и сега ще ни разкажеш за другата ти начинание. Добър преход. Нали, да сега, аз до другото сигурно... ти начинание, което е как да събирам обратна връзка от хора. Това между ще ти хареса. Аз само кажа, тук сигурно съм скандализирал много хора с това, че не съм директно осъдил плановата икономика. Но не просто искам да кажа, че това просто има нюанси. И в крайна сметка разумното планиране за всеки човек, за всяка компания, за всяка държава е много ценно. И наистина, за да можеш да планираш ефективно... Ето, ние си планирахме всички подкасти, епизоди до Коледа и социализъм. Да, понеже... Тук си знае рацио комунизъм направо. Понеже ето, нали, споменаваме комунизъм и така нататък. Значи, всъщност, един от основните проблеми в... И то е политически проблем, нали, повече от икономически, но основните проблеми в Съветския съюз, в съвременна Русия, в, примерно, Китай по време на Мао Цзедун и така нататък, е това, че хората, които са надолу по иерархията, имат много голямо нежелание да споделят лоши новини нагоре по веригата. И това означава, това е много голям проблем. Да, това е много голям много проблем. Голям проблем. Да. И хората, които са на върха, всъщност, нали, са, които взимат решения. Да, ние обичаме да ги осъждаме като някакви зверове, чудовища и така нататък. Нали, може би са лоши хора, това няма значение. Въпросът е, че те просто не са самите те, нали, до тях не достига достоверна информация за някои неща, които се вършат. Това може да го третираме като факт. Затова да, затова в средновековните дворове е имало най-ролята на шута, който всъщност е единствения, който може да каже истината на краля. Нали, затова е бил ценен шута, но понякога изяжда бъде. Това е, както казваме, политически проблем, защото, нали, тези режими се фокусират върху това да унищожават всякаква критика, което е изключително вредно за всяка система. Примерно в една компания дори да имаш атмосфера, където не може да се споделя свободна критика, означава, че тази, нали, дори в една партия, ако кажем, или в каквото и да е. И тези компании често не са успешните. Нали? Тоест, ами често... да, не са успешни, защото ти не можеш да се развиваш, когато нямаш информация. Да, компаниите се опитват да правят така, че могат сървей и да взимат информация от долните слоеве. Значи, в крайна сметка, качествата на решенията, които се взимат, са. Нали, качеството е толкова голямо на тези решения, колкото е качеството на информацията. Нали? Така, и понеже споменахме, казва БГ, това е, нали, вече комерциалният проект, с който се занимавам. Това е един продукт, който развивам с още трима съдружници. И това, той представя инструмент за обратна връзка. Като идеята е, че ние така работим, доста се ангажираме с нашите клиенти. Примерно, за да поставим на всичките им обекти стикери с QR-кодове. Защото начинът, по който работи, да, е с QR-код. Как работи? Доста просто и разбираемо. Добре. Всъщност, много яка идея, много ми хареса. Да, ами, значи, ще дам пример с, да кажем, ние вече имаме 5 общини, които са ни, в момента имаме активни договори с тях. Това са Бургас, Стара Загора, Пловдив, Враца и Перник. Браво. това са... За това не съм го виждал в София. Да, в София да се надяваме някой ден, ще дойде тук. Има... Преговаряте ли там или още не? Няма да казвам нищо. Да, добре. да, но за сега в тези общини, които споменах. И примерно да кажем как го използва една община. Използва го като във всички обекти, за които отговаря общинската администрация. Една община отговаря за адски много обекти. Да, какви са примери за тези сега обекти, като за слушатели? Това са училища, детски градини, детски площадки, спортни зали, центрове за административно обслужване, туристически обекти. Например, туризма е много важен за всички общини, оказва се. И като един такъв обект, той не е
сам за себе си. Едно училище има 10 туалетни. Точно така. Да, примерно. Да. Туалетните, защото да, примерно, ние слагаме. Всъщност как работи, ние слагаме плакати или стикери, където има QR код. Така. Пише, примерно, оценете изживяването си тук. В туалетната в училище. Да, да, и такива има и в автобуса в София. Ами, всъщност, те са наш клиент. Така ли? Да, това са нашите стикери. Да, да. Окей, това оцени, т.е. една скала. Окей. Да, да, това е нашия продукт буквално. Да, забравя спомена, че в цега месец. Значи в цега месец. Да, да, но няма ниво на Столична община. Няма казва БГ на стикерите, нямаш. Ами, да, ние се ребрандирахме наскоро и тези стикери са още старите, може би на новите ще го има. Тоест, казва БГ е продукта, с който се оценяват в Софийския транспорт. Да, да, буквално да. Най-сега съм го ползвал вече. Това е жестоко. Много срано. Ами да, значи ти буквално си използвал продукт, който аз съм го написал. Да, в смисъл, и ми хареса. Този слайдер, който е, където гласуваш, нали, даваш оценка, може да снимаш. Нали, хората правиш много интересни снимки. Аха, може да снимаш и това си минава през уеба. Това, което ме много ми хареса, че QR кодът те води на веб страница, т.е. ти няма нужда да сваляш приложение. Да, Friction е малък. Да. Никакво трябва. Да, водите директно в веб апликация, избираш с слайдер, гласуваш. Нали, това е централната идея на нашия продукт, е, че ти първо казваш как се чувстваш. Това е идеята на слайдера. Ти казваш как се чувстваш. Нали, примерно, оценете изживяването си. Да, на всички, абсолютно не казвам какво мисли за трамвая, казвам аз. Ти можеш да кажеш по-нататък. Да. Но първата стъпка винаги е да кажеш как се чувстваш. Дадеш оценка между 0,1 и 10. Mm-hmm. Така, т.е. ти по тази скала оценяваш изживяването си в автобуса. И какво можеш да кажеш сега горе-долу как се чувстват българин? 4,5. Колко? Ами, интересното е, че хората биха предположили, че българина, нали, така мрънкач и обича да дава негативни оценки, но всъщност ние виждаме, че хората, когато са доволни, дават и позитивни оценки. А Гаусово ли? Тук малко нърсвам. Няма как да не. Няма как да е. Няма как, то е нормалното разпределение. Да, всичко е така разпределено. Да, ама не е така. Защото ми представи си, че имаш две групи и едните имат, нали, силен негативен сантимент, другите имат силен позитивен и те ще се наредят на двете страни. Би му дал на дистанция. Да, би му дал. Така че, нали, аз не, трудно ми е пресен. Смисъл, много също. Защото тук, твоите данни са, това е и self-selected аудитория. Да, това са само хората, които биха използвали такава апликация. Ако се чувстваш горе-долу, ти няма да ти е доставаш обратна връзка. По-скоро или си много доволен, или си много... Иначе само да кажа, нали, как работи в общините. Защото сега ние в принцип имаме достатъчно клиенти от частния сектор, например BTV са ни клиент, Борика са ни клиент, нали, подписваме сега постепенно договори с други големи компании, но хубавото е, че успяваме да намерим клиенти и в обществения сектор, публичния сектор. Това са общините, например, аз мисля, че е страхотно, защото крайна сметка общинската администрация, нали, да се замислим пак по този въпрос. Тя има ли капацитета да знае какви са проблемите на хората? Да. Не, защото примерно и някоя корпорация, тя все пак има обратна връзка. Нали? Да. Било то пазарна, било то от някакви KPI. Нали? Да, общината, има общината може няма да никакъв начин да разбере там какво става в КНФ. Точно така. Тоест там има голяма нужда в общината. А другото, което е, примерно другата услуга, която предоставяме ние, че ние предоставяме доклади на общините. Тоест, те няма нужда, защото ние в принцип имаме, нали, такъв дашборд, който могат да се гледат данните в детайли, но ние предоставяме и доклади на тези общини, така че могат да го прочитат по възможно най-смрания начин. Да, точно, те не искат да го гледат в реално време, те искат там на периодите за планиране, да кажат къде точно, трябва да се концентрира някакъв ресурс. Точно така. И, но да кажа ни какво представлява. Точно, идеята е, че всички тези обекти, които споменах, на всяко училище има такива стикери, във всяка туалетна има стикери. С отделни ID-та. Да. С отделни ID-та, точно така. Тоест, примерно, ние може да знаем всяка оценка от коя туалетна идва. От кой етаж, дали е мъжката, дали е женската, дали е северното крило, южното крило. Тоест, ние знаем всяка туалетна точно къде. Тоест, ти имаш някаква сравнително голям усилия за сетъпването на един обект. Ами, трябва да направиш, значи, ID-та кодове, да ги нямаш си идея. Значи ние буквално имаме близо 1000 отделни
QR кода за общините, които в момента по 1000 за всяка города, и може би 700-800-900, нали, зависи от общината. За всяка община, която в момента, ние в момента всъщност сме точно в този процес. Сега в някои от тези общини влизат в печат вече на тези плакати и ще ги поставят на съответните обекти. Така както казвам, това са наистина много уникални ID-та, много уникални QR кодове. И след тъпването, каквото си говорим, отнема. И кой го полага този труд? Ти, ами, доброволчи общините? Okay. Значи общините, по принцип, начинът, по който е редно да предоставяме стойност на общините, е да ги правим ние тия неща. Те да ни дават само информацията, която ни нужда. Например, да кажем, в тези градове, които споменах, нали, има рейсове, има градски транспорт, и те ни дават списък с превозните средства. И ние правим номерата нещо, но... на превозните средства. Това в София мисля, че го нямаме, но в тези общини, които сега са ни новите клиенти, го имаме. И ние, примерно, знаем сега този QR код, от кое превозно средство е дошло, с кой номер, с регистрационния номер. Само тогава има смисъл оплакването, че нещо е счупено или че нещо не е наред. Междуто хората се оплакват най-често от това, че нещо е счупено в рейс. И, нали, как ще знае общинската администрация за кой рейс нещо става? Нещо е счупено в някой рейс. Да, нещо е счупено в някой рейс. Нали, сега, примерно, сега, след като си дадеш, нали, сантимента, след това имаш въпросник. Сега, нашите въпросници, те са много сложни, защото всъщност при тях имаш нелинейност, имаш въпроси, които се появяват само ако си гласувал негативно, имаш даже джъмп логика. Смисъл, да, като Survey Monkey, истински. Той е измислено да бъде не просто книга формуляр. Да, той е буквално книга. Ти буквално да правиш книга игра. Да, те не всички такива за онлайн, Survey Monkey, то също си има разклонения в логиката и всичко. И това точно позволява да се направят доста динамични въпросници, които аз даже вече ги генерирам с скриптове за някои. Да, защото за всички тези хиляди обекти, то, нали? Да, това замислих, че най-вероятно имаш доста от това, тази работа, която ти върши, после ще преизползваваме, така че очаква, че, нали, на 10-та община така, вече ще имаш там, ами, да, всичките те, типове. Значи много от нещата между общините са ни същи. Сега, разбира се, има общини с специфични изисквания. Нормално. Да, може да ги покрият. Да, но аз гледам да автоматизирам възможно. Между другото, точно опита ми от стража сега ми е много полезен, защото в стража аз точно с това съм се занимавал, нали, да извличам данни, да генерирам данни, нали, точно с данни да работя, за да мога да направя тази платформа. И сега това ми влиза в работа и тук. И така мога да автоматизирам много от процесите в компанията, което, нали, много се кефа, защото буквално виждам как аз спестявам човекочасове. И виждам конкретни, нали, човекочасове, които са спестени благодарение на тази работа. И това ме кара да се замислям, нали, колко всъщност висока стойност създава програмирането. Колко може да се създаде. Нали, когато може да автоматизираш нещо, скалира, ти спестяваш, да, спестяваш много безброй часове човешки труд. Нали, заменяш на кофти дума. Това е хуже. Заместваш труда. И спестяваш хората. Спестяваш човешки труд. Да, ние в този подкаст няма проблем с да заменяме хората с изкуствени интелекти. Аз в принцип, нали, не искам хората да бъдат заменени, защото харесвам хората, но, нали, по-скоро според мен идеята е хората се занимават с по-креативни точно неща. Точно така, ако работа ти може да свърши тези shell скрипт, да, значи, трябва да се замислиш. Значи работа, която в крайна сметка не добавя много стойност, която е машинална, която, нали, реално е гадна за вършене и без това, защото хората мразят машинална работа. Хората харесват. И винаги автоматизираме. В смисъл, независимо дали е било уране, шиене, всичко сме автоматизирали. Ние първо ние измисляме как се прави, после го автоматизираме. Да. Точно така. Пък вече по-дълбоката мисъл, сега дори езиковите модели, аз бих спорил доколко те още мислят. Това е друга тема. Това е друга тема. Много сме говорили в подкаста. И ще продължаваме да говорим. Но поне за сега мисля, че хората все още ще бъдат полезни точно за по-дълбоките неща. Но независимо от това, ги замени с скриптинга. Правя и си генерираш. Много е важно и това да го говорим в този подкаст. Не заменяме хората, заменяме техната функция. Да, функция, на която се изпълнява от човек сега. Заменяме техния тягостен труд. Заменяме с Юрс. Това е така. И да, както казвам, опита ми от стража рано доста ми помогна сега да се занимавам с това. И то в крайна сметка човек каквото и да прави, ако се развива, ако развива умения, ако развива капацитета да създава неща, това винаги води до още по-хубави неща, по-напред в неговия житейски път. Yes, yes. А казва БГ как се финансира, след като говорихме го това за стража? Казва БГ е частна компания, както казах, ние сме съдружници в ООД и се финансира чрез
Това си е комерциален продукт. Тоест, общината си плаща. Такси от клиентите. Да. Такси от клиентите, да. Която включително и общините плащат. Да, да, общината плаща. Беше ясно, че има частни, частни клиенти, като BTV спомена. Нали? Да, еми, смисъл всички те плащат. BTV нямам съмнение, че плаща за общините, ми беше интересно. Да, те също имат бюджети. С всички се договаряме. Това, което не е откраднато, малко част от тях отиват за услуги, да, като казвам. То в крайна сметка стойността, която създава подобен продукт за една община, може да бъде много голяма, и то примерно за, кажем, тези кметове, които наистина се интересуват какво мислят хората за тях и искат хората да имат положително мнение за работата им. Разбира се, те ще видят стойност в тази много по-голяма от таксата, която трябва плати общината. А хората, да, в крайна сметка ползват ли го? Да, някакво success story, да, можеш ли да разкажеш в този град, значи, благодарение на... Ми, примерно от BTV се ползват доста, от CGM също идват доста гласове. То проблема, че те не няма success story, те няма да кажат... Трябва много сериозно да отида да си го поиска, за да може да предполагам. Значи, аз мисля, че сега предстоят много по-големи success story-та с тези пет общини, които споменах, защото те буквално, както казвам, в момента плакатите влизат в печат. Окей, okay, т.е. още не сте ги, не е подкарано в тези общини. В тези общини още не е подкарано, но сега ще бъде подкарано. И нали, надявам се те първа да имаме success story-та. Как изглежда едно success story? Едно success story изглежда като общината казва, ей, много ни бяха полезни тези данни, или жителите на града казват, ей, супер, оправиха парка. Ами... Разкажи едно success story на казва за общините. Не, измислено, не да, реално. Как би изглеждал? Как би изглеждал? Ами, за мен, аз на първо време би гледал числата. Е просто, да кажем, нали... Може би трябва да се сметне спрямо броя стикери, спрямо броя жители в града и да видиш колко, какъв процент от тях всъщност отговарят. И за мен е... Нали, така наречения engagement. Да, това е основното, да виждаш колко енгейджват хората. И вече от там нататък, да, ти предоставяш тези данни на общината, общината взима отношение. Сега, разбира се, това е нещо, което не зависи от нас. Как ще реагира общината на тази обратна връзка от хората, това не зависи от нас. Разбира се, за нас най-доброто би било общината да оправи някакъв проблем на хората и хората после да кажат браво на общината. И общината да каже браво на вас. Те и хората ще знаят, че ви имате принос, защото са минали през вашите стикери. Да, най-големите success story-та на столична община е системата за обратна връзка CallSofia.bg, която има всичките си недостатъци, няма да влизам в тях, има огромни недостатъци, но... съществува, ползва се яко от хората, нали, там сме гледали сумата и данни, яко сигнали се подават в CallSofia и те ги вкарват нали, общината в процедура, която е тромава, кекава, аз нали, редовно мина, изрантя нещо в CallSofia и там препсувам ги неща, последния път ги препсувах за едни лампи, които 3 месеца не са сменили в подлеза на един подлез под Цариград, скоро ще не са ги смени, всеки ден минавам оттам с колелото. И след примерно един месец получавам там наясно сигнал, съм го подал в приложението. Той след това е бил разпечатан, разнасил се там на едни хартии, да. Слагат едни стикери отгоре, подписи, печати, нали, това накрая има 10 подписа, 3 стикери и 7 печата, нали, върху моя рант от един. Но няма значение, работи сега. В моя случай... Аз в тази връзка искам да кажа нещо, че в крайна сметка нашия подход е различен. Ние не разглеждаме обратната връзка като сигнали, оплаквания и като задължително нещо негативно. Разглеждаме просто като мнение, като емоция дори. Според мен това е engagement. Според мен success story-то ще не е къде хората ранят. Според мен истинското success story ще е тук има нещо, на което хората много се кефат. Да, защото... Вижте го, разберете какво и направете повече от също. Това е истинското success story, казвам. Да, защото както казах, ние виждаме, че хората се енгейджват и с положителни оценки. В смисъл, нали... Примерно, нашите плакати дори са такива. Те казват оцените изживяването. Те не казват оплачете се, нали, подайте сигнал. Подайте сигнал. Да. Те казват оценете, нали, просто как се чувствате. Мисля, то поставя един вид микрофона пред гражданина, да. Нали, което е, според мен, нали, така демократичната идея. Нали. Защото, между другото, говорим за демокрация. Нали, аз това винаги съм си мислил, че въпросът на демокрацията не е просто да гласуваме или... Нали, не е в механизмите. Е въпросът в това хората, които са на върха, да се интересуват какво за нас е по-добре и да го правят. И да може да ги разкараме от там, когато спрят да го правят. Да. То това е основното, да. Нали? От друго... Да, това е механизма на изборите, за това помага. Да, механизма на изборите помага за това, но не помага за другото. И когато ги разкарваме, да настане гражданска война, защото това е нали, the succession проблем. Така. Това е основното. Така, да, но пак казвам, има и другата страна, че нали, в крайна сметка, след като този човек дойде на власт, защото изборите са... Сега са по-често, нали, последните години, но по принцип изборите, нали,
идеята е да се правят 4-5 години. И да събират хубави данни, защото не, както да. Знаем, рейтинга на Чаушеско точно, точно преди да го застрелят, мисля, че бил 92% положителен рейтинг. Така че да, се събират тия 2% за много управление. Цял тези тоталитарни режими много ги бил в събирането на данни. Да, да. Много обичам от народа си. Крайна сметка това казвам. Различното при нас, че наистина ние не го формулираме това като оплакване, защото някой може пък да иска да похвали кмета. Факт, така, аз би използвах, за да се похваля от градския транспорт, колко ми е хубав. Да, аз... Да, бе, да. аз живея в частите на София, където е прекрасен. Хората наистина дават... Отвори и каза, тук ми хубаво. Много е готин. В смисъл, хората наистина дават положителни оценки. Мисъл, те се оплакват, разбира се. Аз съм бил в други европейски столици, видял съм цената на билета. Може да идентифицираш кой е единствения, който ти е дал позитивна връзка. Не, ще го мисля. Не мисля, мисля, че точно цегаме положителната връзка, залагам, че е доста. Да. И това също е важно, нали, в крайна сметка, да знаеш какво ги интересува хората, защото много често ти не знаеш какво точно искат хората. И аз това съм го виждал много пъти, примерно с нещата, с които аз занимавам, да кажем дори стража, е, че аз не знам, примерно, сега в анкетите, които пускам, съм заложил следния въпрос. Кое според вас най-голямата сила на стража? И съм задал въпроса, кое е най-голямата слабост, като съм написал ние същи неща. Чуди там? Ами, чудаме, например, кое... Очудваме, нали, кое всъщност хората харесват най-много на стража. То не е очудващо, но да кажем, че си дадох сметка изведнъж, че съм влагал усилия в други неща, повече, отколкото основното. Хората най-много, значи няма един, който да е казал нещо лошо за функционалността на платформата и за данните. Те могат да кажат много лоши неща за мене като човек, защото това е може би основен проблем на стража. Последната секция. Да, могат да кажат много примерно за постовете на стража или за там... да кажем, политическият тест беше така скандален за някои хора. Нали, някои хора могат да кажат лоши неща за, или примерно за постовете ни във Facebook, за участите ни в медиите, могат да имат лошо мнение, но абсолютно никой няма лошо мнение за основната платформа. И аз си давам сметка, че аз трябва да си вложа усилията основно в това. Защото, примерно, аз мисля, че до някъде тази основна платформа им омръзнала на хората, но ето, че те пак казват, че това е най-важното на стража. И аз, нали, можеш пък нещо друго да се окаже, че е най-важното за хората. И ти да знаеш кое всъщност им харесва на хората, ти казва от кое трябва ти да правиш повече. Това е много по-важен връзка, сигнал. Точно, да. Как да си планираш икономиката. Еми, ти планираш каквото и да правиш, как да планираш. И това казвам, ето, знам, че всъщност това също е много важно да знаеш кое на хората им харесва. Дай да правиш още от него. Точно. Това е според мен, това ще е success story-то и затова. И това може да ги нъджинете тези общини, това да гледат, да им го обясните. Защото те според мен също ще са така. По-скоро ще искат, нали, да ги ядосва хората, но това с позитивното обратно връзка. Аз ще кажа другата сила на нашия продукт. Кажи, да, разбира се. Защото сега много хората, нали, правят това сравнение с сигналите. Аз не скоро бях на радиопредаване и точно водещия говореше за сигнали. Че подава сигнал и никой не обърна внимание. Нали, окей, аз това замислям, това сравнение с сигналите, защо сме по-различни от сигналите всъщност, е защото... сигналите минават през някаква сложна бюрократична процедура. Това, което описа ти сега, аз му казах също и на него. Че, нали, сигналите, самата технология на сигналите е тромава и е гадна. В смисъл, всичко свързано с сигналите е гадно. В смисъл, хората, които трябва да четат сигналите, се чувстват гадно, докато и четат, най-вероятно. Да. Всичко е гадно и тромаво. Докторите и сапортите, нали, които оправят проблемите. Да, обаче, нали, И другото, което е, че това зависи от общината. А общината, сега, всяка публична институция е много бюрократична и това според мен е нормално. Нали? Публичните институции трябва да бъдат бюрократични. Докато ние сме, нали, стартъп, където нещата се случват по-бързо, по-динамично, нали, движим се бързо, не чупим неща, надявам се. Така, и въпросът е, че ние добавяме точно, и тази стойност не е малка, е, че ние смиваме тази информация за общината. Т.е. общината не е нужно да минава през тези сложни бюрократични процедури, докато види нещо. А ние поемаме инициативата. Значи ние гледаме да правим всичко, което можем, заради което, нали, за което не се изисква общината да го прави. Нали, всичко, което само общината може да го направи, нали, тя, разбира се, трябва да го направи, всичко друго гледаме ние да го направим. Включително накрая, нали, и анализа на данните. Google Analytics за общини. Готов продукт. Добре, аз предлагам сега, като да
отивам в най-любимата ни тема на всички и това е правенето на подкасти, защото освен програмист и предприемач си стана и така и доста публична личност. И това първо започна с покрай стража, почнаха така над в студия и медии, което е било интересно за тебе, знам, защото винаги е интересно. След това реши да се занимаваш с YouTube, което аз много така много, много ми хареса, защото са много малко хората, които го правят и обикновено хората, които го правят са тотално откачени. И правят някаква много тежка пропаганда. YouTube е, нали, една среда, която е важна така. И която хората консумират. Това правеше видео есета, които, колкото разбрах, са ти отнемали много време. И сега си започнал пак да правиш подкасти. Така че разкажи тази част, как те накара сега, да се чувстваш и да къде започна, си сега. Да започна по-далече от това, което ти каза. Да, аз всъщност се превърнах в публична личност, защото осъзнах в един момент, че алгоритмите на Facebook така работят, че страниците са малко деприоритизирани, а личните профили на хората получават доста повече рич. И аз тогава почнах, нали, да каня в приятели хора, които са лайквали постовете на стража, и после постовете на стража ги споделям през личния ми профил. Идеята им беше така да увлича рича на страницата. Да, и постепенно обаче ми хареса така да си изразявам мнението и затова почнах да си изразявам мнението по-често. И освен това имаш достъп до данни, свързани с политиката, което на медиите веднага те надушка, защото имаш какво да кажеш. Да, това, че си изразявам мнението, някакви хора не им харесва. Някои хора не им харесват конкретните ми мнения, защото те може би не са много мейнстрим за България. Но както и да е, в крайна сметка аз искам хората да ме оценяват по конкретния труд, който съм свършил, а в крайна сметка всеки може да си говори каквото иска. Иначе, с медийните участия, това е особено 2022, бях всяка седмица на 3-4 медийни участия, просто защото тогава стража наистина избухна. И това беше много интересен опит за мен, да се опитам да комуникирам тази идея, тази визия на платформата Стража. Включително, нали, имаше такива доста високо продажи, така най-високо профилите имаше в студиото на BTV, да показваш данни от Стража, нали, да ги коментираш, значи, с Мария Цинцурова. Аз спомням, гледа го, нали, смеше доста Мария Цинцурова, може някъде 4 участия, където представям данни. Това, което обаче така ми е най-успешното участие и просто си го спомням с много хубави емоции, при Workroom-а. Там направиха много хубав репортаж за стража, който тогава ни пръснаха сървъра от... смисъл, така го представихме цялото нещо. Така го представиха те, нали, разбира се, защото това техния екип го направиха много добре. Че сайта беше залят с... Дори там статичната система издържали. Ами, това е много интересно. Паднал Амазон С3. Това е много интересен въпрос. Но ми крашна аналитик сървъра. Той беше зад от аналитикс реквести, от реквести, нали, за пейдж вилта. Да. Той крашна. Иначе другото издържава. Това беше огромна изграфация. Да. Така че това ми е, нали, може би любимото участие. Но от тогава нататък малко ми се промени характера на участията и малко започнах да поспирам да ходя на участия, защото малко ме вкараха в коловозите на политически анализатор и политолог. Това, честно казано, не съм аз. Да, те ни, значи ти ако показваш данни за данни, тях не има интерес. Те трябва да има, нали, история за тях, обикновено тя е някаква така, която е противоречива, да има политически его, е много трудно да останеш. Честно казано, аз не се занимавам с ежедневните турбуленции в политиката. Колкото и странно да е за някои хора, това не ми е интересно. Интересни са ми данните, това, което мога като твърда информация да покажа. Интересно ми е програмирането и създаването на технологии. Това, което аз правя по цял ден, не си да чета политически новини. И затова, като ме поканят за политически анализатори, мнението ми е малко... Освен това, аз съм наистина се читам за неутрален. Тоест, тъй като ме питат нещо, аз казвам... това, което ме питат един милион пъти вече. Ще има ли правителство? Аз един път им казвам и може да има, може и да не има. Смисъл, какво да кажа. И наистина вече не знам какво да им кажа. Или питат ме за някакви неща и сега това, което съм забразил. Аз много пъти като ходя има, нали, друг събеседник, освен мене, който обичайно е политолог от някакво НПО. Който има много силно мнение и го казва всеки път. Ама който разбира абсолютно всичко. Да, всичко лок, да. Често ме слагат с някой, който първо, че е много по-голям от мене, нали, което го казва, че е по-авторитетен. Второ, че говори сякаш абсолютно всичко му е ясно. И ти седиш и се чудиш, бе, то човек откъде ги знае толкова дълбоко нещата. Не ги знае, просто знае как да го говори. Да, винаги можеш да го питаш на какви данни базирахте това заключение. Не, това е... да, но това казвам, че вече
вече не искам да ходя на участия, поне на такъв тип участие. Е, с политолозите, разбирам. Да, да, да ме канат за политологически коментар, вече не искам, вече отказвам наистина и даже ми сърят някои журналисти. Само, но... само за, за данни. Само да, да представя данни. Е, гледа, проме такива участия, в, нали, ми харесват в такива подкасти. Или примерно участи, които са на по-абстрактно ниво, също ми харесват. Участи, които са за данни, също ми харесват. А участи, които са за ежедневните политически турбуленции, не ми харесват. Мисля, не обичам да ходя такива вече и почне някакво. Така, но... Тубата? Така, да, за Ютуба. Там беше много качествено това, което правеше. Ани, благодаря, че мислиш така. Да, правеше ни видеоесета, които между другото гледайте и те са, ти не си ги свалил, разбира се, те си на YouTube канала и са такива малко evergreen теми, нали? Значи, които... Саш кажеш, което... Та един пример за нашите слушатели, какво могат да намерят на този значи, канал. Окей, сега аз като се замисля видеото, което аз може би най-много му си кефа, което не е най-гледаното, но най-много му си кефа аз лично като човек, който го е създал. Това е за демографската криза, където аз всъщност написах симулация, чрез която... Това между да... е супер, супер актуално и ще бъде да. Винаги актуално. Да, значи аз написах симулация на базата на данните за това, един вид всеки набор колко е числеността. Защото всъщност ти за да направиш адекватна демографска симулация, ти трябва не просто да вземеш текущото население да го множиш по някакъв процент. Да, ти трябва да вземеш разпределението на сегашното население. Да, трябва всяка година да видиш колко хора са родени и ти имаш вече нали, различни възрасти, имат различна фертилност, по тия коефициенти трябва да се сметне, за да получиш колко би била раждаемостта при определена дистрибуция на фертилността. Разбираш? Аз направих не, това нещо. Има модел, който е доста сложен. Да. Да. Аз съм гледал видеото, така че да. А ти си и всъщност. Защо се кефа много на това видео? Защото това е нещо, с което аз... нещо, което е по-специално спрямо другите ютубери. Защото всеки може да излезе и да говори някакви неща. А пък аз мога да напиша симулация и да покажа данни. И заключението на това видео, което беше много интересно, е, че населението на България да намалява е неизбежно. В смисъл, т.е. ние не можем да го променим. Колкото и стриктни политики... Нали, ние можем да го забавим, да го смекчим. Но просто заради сътресението от 90-те години, когато едно поколение, което начислено се 100 000 на всяка година, е създало 50 000. Нали, примерно аз съм от тези 50 000, пък примерно поколението на моите родители са от тези 100 000. Тоест и тези, които са 100 000, те постепенно... Нали, техният ефект се разпределя надолу. Да, тоест това искам да кажа, че аз трябва примерно, да кажем, моето поколение, трябва всеки да създаде по 4 деца, само за да остане популацията същата. Каквато е била примерно преди 20-30 години. Така че... Той не е само до днешното. Това много пък ме... Не е малко ме възпалява, че като се говори за демография, единствено си хората мислят как да правим повече деца сега. То това е един от многото неща, които трябва да се решат. Нали? Това ще реши проблема с демографията след 30 години. Няма да го реши сега. Нали? Така е, така. Да, така че много неща. Това е също много ценно съдържание, което си направи. Аз също давах мнението ми за това. Сега, разбира се, най-краткосрочно може да се увеличи населението, като привличаш имигранти. Това е, както знаем, не е много популярна. Ами всъщност, популярна политика. Моята теза беше много интересна, защото аз се опитах нали, да предложа решение, което и така по-десните хора да харесат, което е да вкарваме хора, които са етнически сходни на нас. Нали, което според мен. Ема те са от населения, които имат същия проблем като нас. Да, не, аз още твърда, че изпуснахме първата вълна сирийци. Трябваше напълним северозапада с сирийци, ама стият с магистрите и пиждите, които продадях. Да, сирийците, и изпуснахме. Да, но сирийците етнически са толкова сходни. Аз давам пример с няколко групи от хора. Първо това са българите в чужбина. Те са нали, етнически идентични с нас, затова може да ги привлечем обратно. И между другото, в тях, инвестирайки тези ресурси, това е така ниско висящата... Ето, брендо се върна. Да. Успелите българи почнаха да се върнат. По принцип имаме връщащи поток. Да, има. Между другото, има. Има и даже ние сме сега в положителна нетна имиграция. Той ти си такъв... Аз също съм студент в чужбина, да. Не, съм израснал там, но съм следвал виж. Така, другото, което да кажа е примерно, това, което дам пример с македонците също, че не може да стимулираме имиграция от Северна Македония, което... Като имат същите проблеми с приръстът, то малко ще преминаме проблема. Ама това си е техен проблем. Това си е техен проблем. Въпросът е да гледаме... Но седи един македонски подкастър и вика давай да привличаме българи за нашата демографска криза. Ама той няма шансове, защото България е много по-икономически развит от Северна Македония. Така е, това е вярно. Тоест ние можем да ги привлечем, защото трябва да има предвид нещо много важно. Хората наистина се чувстват по-добре сред свои. В смисъл,
Аз съм ляв човек, подкрепям имиграция, подкрепям мултикултуризъм и така нататък, но хората винаги се чувстват по-добре сред свой. И затова ти много по-лесно можеш да привлечеш хора, които те чувстват по-близък до тях. Като език, като култура, като нрави, други географски, нали, са по-близо. И затова това е моето мнение, нали, примерно, че това е най-лесното, което може да направи наша държава в своя егоистичен интерес, национален интерес, деца вика. Нали. Също да, пример с украинци, нали. Че може нали, тези бежанци да ги прилетяваме тук, да бъдем по-привлекателни за тази бежанци. Тоест, ето, аз дам примери как лесно може да влечим населението на България. И ние сме отхвърлили всички тия. Ние антагонизираме македонците, антагонизираме украинците, антагонизираме българите в чужбина. Ние буквално антагонизираме всеки, който би могъл да дойде тук. Добре, може би аз не го усещам, аз не усещам поне около мен, нали, хората да антагонизират украинци или българите в чужбина. А може би ако мен човек не, но на политическо ниво го има много това. Честно казвам, ако ти си беженец от Украина, нали, имаш почнала войната, имаш опцията да отидеш в Полша или в България, избереш Полша. И тъй числата го пока, там 3 милиона украинци. Еми да, примерно 3 милиона украинци, ако вземем в България, какво ще стане за нашата демография? Ако всичките начи, особено ако кажеш вземем в България, те почват да, нали, тук критерия да плащат данъци на тази държава, нали така? Това е да си. Е, критерия е да им помогнеш да станат продуктивни членове на обществото, да се интегрират в работата си. В края на края, когато решаваш демографския проблем на България, тебе ти трябва да накоплати. Трябва ти в България. Да накоплати са прокси за някой, който извършва икономическа дейност. Трябва ти хора, които да работят, в крайна сметка. Да. Това е, нали, в крайна сметка, това, което е ценно. Добре, иначе, да минем, нали, към вече последната част, защото вече много си. И тези YouTube видеа, кажи само едно число, ме интересува, какъв е коефициента, който ти си го мерил, сигурен съм, колко време ти отнемаш да направиш едно видео спрямо минута, спрямо дължината на самото видео, защото това число винаги ако трябва е брутално. Ако трябва да се замисля, трябва да се разплача тук. Обичаме емоции в подкаста, много рядко гостите ни са по-вече. Значи, между другото, това писането на симулацията беше най-лесното от това видео, защото всяко видео, което правя, аз пиша сценарий. И това нещо ми отнема страшно време. Монтажа ми отнема часове, които аз не спя. Аз буквално не спя. Значи тези видеа, които правех, ми отнемаха може би една седмица за всяко видео. На работна седмица, в смисъл на 40 часа. Една неработна ми... Една силно работна, житейска то седмица. То часа седмица, само това правиш. Примерно. Само това правя, цяла седмица. През останалото време правя нещо. Нали, т.е. аз периода, който занимавах с YouTube, защото сега вече не се занимавам толкова активно. Нали, ще занимавам с подкаста, който сега започнах. В това време аз наистина много други неща не съм правил. Това са няколко месеца от живота ми, които почти само с това съм се занимавал. И беше изключително изтощително. В смисъл, аз пуснали видеото, веднага отивам, лягам и не ставам два дена от леглото. Просто беше... много изтощително. Малко хора знаят, че YouTube е толкова... Аз съм напълно ясно, че колко е изтощителен. Много изтощителен е и то, мога да кажа, примерно последните ми видеа, те са за Иво Христов, по някаква причина. Просто... Беше... Които ти благодаря с другата си шапка. Ще правиш видеа за професора. Не, той май е доктор. Не знам как. Той е всичко. Значи той се води професор. Много ги разбирам. Да, значи примерно едно видео като това за професор Иво Христов изисква аз да му сваля хикс участия, да ги прегледам. Да, те и да часове. Ги анализираш, те са часове. Те са часове, така. След това ги вкарам в програмата, с която едитвам DaVinci, режа откъси, които мисля, че могат да бъдат интересни. След това почвам да ги подреждам. Това подреждане нема много часове. И накрая пиша сценарий около тези откъси и ги навързвам в един кохерентен наратив. И това нещо отнема много, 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 много време. И накрая е колко беше там? 15 минути примерно беше. Гордо от това ти беше час формат. Час и половина някакъв. Час и половина ли? Да, те са много дълги. Но... дълги ли бяха? Да, ами тези ми видеа са... Дълги са. Първото беше 15 минути, после станаха 20, после 30, после 45 и... Тоест горе от час на минута. Минута видео ти е един час работа. Кажеш там, 60 часа. Това е едно към 60. Едно към 60. Това е ужасно, но може би да. Цяла седмица, 60 часова работна седмица, едно часово видео. 60 към 1. Смятай. Да, сега, хубаво е, когато, примерно, мога да го съчетая с други неща.
Примерно да кажем да гледам видеа на Иво Христов, докато играя примерно City Skylines и нещо такова. Нали, така интересно, защото нали, аз гледам и си създавам впечатление за човека и знам после какво да кажа за него. Защото примерно аз Иво Христов съм го помнил като някакъв нали, там проруски коментатор, но не съм се замислил за дълбочина, в дълбочина за неговите възгледи. Неговите възгледи са много токсични. Гледайте видеото. Да, и аз междуто сега, след като направих две видеа за него, които междуто са ми най-гледните видеа. А то после имаше ли някакъв кикбек там нещо? Чакаха, искаха ли да бият някакви фанатици? Коментарите прочетох в неща за себе си. Аз междуто не трябваше да коментарите. Защото всички тия хора са много-много активни в YouTube. Да, и затова нали имиш, че тази стойността, която даваш баланс. Аз се замислих за Иво Христо междуто и знаеш какво замислих, че не много хора казват, той е платен, той е агент. Аз замислям, че не е. А просто... Голяма част е его. Там е много его. И... Его казваш? И много его. Не, да, говорим за дали е платен. Еми то в един момент вниманието, като успееш да привличаш внимание, успяш да го монетизираш по един друг начин. Сега, относно това дали е платен, аз се замислих, че това, което сега ми е по-интересно да разсъждавам върху него, е психологически елемент. Защо човек като него, който е безспорно интелигентен човек, но защо се е вкарал в тези нихилистични възгледи? Защото има пазар с тях. Ами не просто, защото има пазар. Не, вижте, тук е кокошката и ексето, да, не е значи, много ясно. Това е въпрос на неговите житейски преживявания. В крайна сметка, да, окей, ти си прав, че нали, когато нещо ти върви да го разправиш, го разправиш повече. Нали, това е ясно за някои хора. Но има си чисто психологически елемент, защо човек развива такива възгледи. Това за мен сега е много по-интересно, отколкото да ги громят тия хора. Да се замислям с това. И между другото, това ще бъде едно. И това са темите на подкаста. Точно, значи подкаста ми ще бъде повече да, изследване на човека. Нали, аз примерно искам да кара хора, които имат коренно различни възгледи. Сега следващия ми гост ще бъде такъв между другото. А тук кажи да ми как се казва подкаст и къде как е го намерим. Да. Значи, той ще бъде... още не е почна, аз знам, че записа първи епизод, защото. Първият епизод е записан, ще излезе сега, надявам се, до края на седмицата, но не мога да гарантирам, защото може в монтажа. Нали, все пак тук вече монтаж не го правя аз. А какъв ти е формата там, смисъл, какви са ти теми и Казва се Благо подкаст. Благо подкаст. Както това, само че пише Благо вместо Благо подкаст. Okay. Да, Благо подкаст. Темите, ако трябва да има подзаглавия, това е подкаст, в който говорим за... Това е много труден въпрос. Постепенно ще открия своята идентичност. Окей. Okay. Знаеш как, че... Не, в началото понякога тръгва с... Ще кажа сега, кое ми е интересно. За сега ми е интересно наистина да кана разнообразна публика. Примерно следващия гост, който ще покана, няма да казвам какво за сега. Точно интервюто на това. Винаги ще е гест формат. Няма да рантваш сам. Да, само че идеята ми за гест формата е аз тия хора да ги карам да изкарват все пак някакви неща. Примерно първия ми гост, аз го накарах да изкара линкове за нещата, за които говоря. Трябва да работят. Да. Гест формат ще бъде, и както казвам, интересно ми е да кана хора, които имаме несъгласия, и да се опитам да говоря с тях, просто истински. Okay. И това ми е интересно да го направя. Между другото, аз на канала ми последното видео, което пуснах, беше интервю с един човек, който... Той казва Мартин Величков, той мисля, че от зелените, там от зелено движение. Нали, просто пробва да направя интервю с него, ми беше интересно. Експериментирах, нали, да направя интервю с такъв човек. И беше интересно преживяване, да го питам въпроси, да го играя адвоката на дявола. Сега той нали, също е така ляв човек, само че е доста по-крайно ляв от мен. И нали, затова ми беше интересно да видя какви са ни допирните точки, къде нямаме толкова допирни точки. Това винаги е интересно да видиш, но и също е интересно да се опиташ да се поставиш на мястото на другата страна. И да питаш въпроси, с които и двамата не сте съгласни, но да се опиташ да зададеш правилните въпроси. Това мисля, че с Марти справих добре. Сега ще гледам в подкаста ми да го правя също, защото в крайна сметка аз това, което разсъждавам, нали, някакси в корена на мой начин на мислене, е, че всяка идея трябва да бъде тествана. Нали, да го кажем научния метод. Научния метод, да. Критичното мислене. Да. Точно така. Да, всяко нещо трябва да бъде подлагано на критика и всяко твърдение трябва да бъде подлагано на критика и трябва да бъде тествано, да имаш емпирични данни. Това е за мен най-важното и това е нали, начинът, по който мисля още от много малък. Бях малко не се интересувах много от наука и затова така съм развил това мислене и го прилагам навсякъде. Смисъл дори към нали,
към работата ми, към бизнеса, към... Това е полезно навсякъде. Да, към подкастите, които правя. И сега точно това наистина ще ми е интересно, да направя подкаст, където не просто се повтаря най-същата пропаганда, но където тези неща се подлагат на критична мисъл. Това ми е концепцията. И където можете да сте съгласни, да не сте съгласни. Което това между другото в България, да. Културата на дебата е много злясна. И затова много съгласен сега да има няколко усилия, между другото, тук да може да ги плъгнем. Да, които се опитват така да създадат този формат на дебат, нали, който ти знаеш, ти се завършил в Англия, знаеш там, знам, те термини, как, как дебатите, говорят. Да. Право съм завиждам, нали, колко, как е учил, то това е скил, който се учи. Нали. И много помага и те много го култивират. Но тук има няколко такива инициативи. Нали. Има едно, забравих сега как се казва, ето правят там в тупо централата, не мисъл... Среда ли беше? Среда, да, които правят, нали, shout-out. Да, те са много яки, да. За жалост не получават много гледане, поне така като... Но в България няма тази култура, тя трябва, тъй като се всяка така напреднала демокрация, значи, защото ме трябва да има култура. Проблема е, че ние нямаме хора, които да са наистина дебатори, имаме пропагандатори. Това е проблема. И, нали, да. Примерно за среда. Последното, което гледах, беше за мигрантите. И излиза някакви хора, т.е. за миграцията в България. Дали е полза или вреда е миграцията в България. Да. Това беше темата. Излиза някакви хора, ти говорят за Франция, за други държави, ти говорят и за неща, които готови, са тотално неприложими към България. Да, не просто тези... Да, някакви готови опорки. Тези, да, точно така. Тези крайно десните опорки, които се разпространяват, нали, защото те гледат западни ютубъри, гледат, информират се, нали, от западни източници, където тези крайно десни опорки се разпространяват. Да, те са просто валидни, те са валидни за там, те дори не са крайно десни. Те са валидни за някакво на друга среда. Нали? Аз сега ще гледам... Ти си бил във Франция, мога да ми кажеш, нали? Да. Как е там. Защото това са пълни клишета, нали, там за черните и арабите, нали? които говорят на всяка, са пълни клишета. Много по-разнообразно е. Да, има етническа компонента, има религиозна, има и поколенческа. Добре, има ли no-go zones? Има ли такива места? Има. Къде просто не трябва ходиш? Да, има. Но то като цяло е много озонс. Те са по-етнически, но те не са много озонс. Тоест, примерно, ти независимо от какъв етнос, от какъв етнос си, като отидеш в тази много озона, няма много голяма разлика. Дали си чернокож, бял, французи или не. Тоест ти примерно... Това е просто зона недостъпна за закона. Те са достъпни за закона. Мен университет ми беше в една такава зона. И мога да ти кажа. Добре, чакай, тоест примерно ти си от етническата група, която е, нали, доминантна в тази зона. Отиваш там и пак ще обрат, пак ще набият. Така. Да, ако не си, ако те дадеш какъв е то. Да, няма това, че си... Ако не знаеш какво правиш там... И за какво си там? Да, зони с престъпност. Да, има зони с престъпност. Тоест, това са просто зони с престъпност. Да, това са социални феномени. Не са завладяни от там, от исламски, какво беше. Не, нали, такъв не. Е, имаш и радикали, имаш и... Нямат форма на самоуправление. Имаш и радикален елемент, нали, което си, както има секти, така има и някакъв елемент на радикален ислям. То не е зоната, не е завладяна от радикален ислям. Да, но така. Да, аз мисля, за тези неща като цяло доста се използват в нашите медии, за жалост. Но в крайна сметка, да, реалността е по-различна. Да, но един начин да ги пребориш, не е прекъсно, начин да ги пребориш е чрез, нали, чрез дебати, точно чрез такъв тип, нали, публичен диалог. Ама чай сега, ти правиш дебат, излиза някакви, почва да ръси опорки и тотално се отклонява от основния въпрос. И как да дебатираш такива хора? Ето, проблем ми с всички такива... Там е работа на модератора, нали? Така че надявам се тези хората... Да, среда да се... И да се опитваш да придържаш хората към данните, нали? Към, окей, не колко ги чувстваш, а колко са процентите. И какво мислите за последния дебат между Тръмп и Камала? Аз не съм го гледал. Аз не го гледах. Гледах много хубави анализи за него и знам, че с хрускава скокалите. Аз го гледах оня ден. Аз нямах време да го гледам същия ден, като излезна. Но, нали, е тук уикенда го гледах и трябва да кажа, че наистина Камала много добре се прави. Там много, много добре. Много го владее това. Те всички имат живото комуникация. Знам, който е работил с американци, знае, че просто за това стоят, може да комуникираш. Там стоят екипи от хора за това. Само, че, знаеш ли какво? Стоят екипи, но замисли се, че, нали, когато излезне, примерно, Камала или Тръмп, това говорят те самите, той вътре в тяхната глава. Тоест тези екипи са успяли да тренират човека. Точно така. Те освен това, те преди това, той има адски много договаряне, нали, да правилата на дебата, пък кой ще го модерира, за какво ще се говори. Има много прекъмпютит ситуация, ако стане това. Да, примерно гледай сега, това не е да излезе, примерно, Камо и да чете от листче, нали. Тя реално е...
може да ги репетирам, не тя знам е как се получава. Сега може да, тук, тук, е хубаво да, тук е хубаво да споменем да политическите дебати в България, нали? Например, в референдум или в панорама. Не, не, нашите дебати са ужасни. Не, там е който най-много крещи. Да, е това мене много ме дразни, че се надвикват хората. Аз така е, твой формат, нали, се върнем се пак на това. Твой формат е, ти искаш да се каниш хора, с които ще говорите по тема, по която не сте съвсем съгласни с идеята да развиете по този начин някакъв диалог, който нали ще... И в спора да се роди. Да, в спора да се роди. Да, аз не ги виждам като дебати, тези видеа, които имам да правя, като разговори. Това е моята цел да разговарям. И повече да се интересувам от гледна точка на другия. Като разбира се, аз нали мога да кажа, с това не съм съгласен или това искам да го подложа на съмнение. В крайна сметка, не като дебат, защото в дебатите, обичайно дебат е състезание, където един я печели. Да. И това е понякога е лошо според. Нали, в принцип, мисля, че е хубаво за обществото, но... И има презумпция за противостоящи позиции в един да, дебат. Да, точно така. Пък ме е интересно разговор. Примерно аз, защото аз това го правя, понеже на ясно, както така добих някаква популярност с стража, и се срещам с хора постоянно. И просто си говоря с тях. И аз, между другото, е това е интересно. Преди като бях по-незрял и гледах повече да говоря, а сега гледам повече да слушам и осъзнавам, че това е истинската сила, е да можеш ти да слушаш другите и да анализираш нали, за себе си. Да. Така че това ми е идеята и тук. По-скоро да мина вече в роля, където аз повече слушам, а не където аз съм в центъра на вниманието и аз говоря, както в участията ми до сега. Следиме. Благо подкаст. Благо от стража, много интересна личност. Докато излезе този епизод, най-вероятно ще имаме линк, който ни сподели в дескрипшена. Точно така ще споделим линк в дескрипшена и ще следим. Детално ти благодаря за това. Ясно, много благодаря. Много благодаря и аз.